Част 17. Символи и реалност. Божеството, което човек съзнателно или несъзнателно почита, е знак за неговия интелектуален статус. Попитайте индианеца за Бог и той ще ви опише могъщ вожд на славно племе. Попитайте езичника и той ще ви разкаже за Бога на огъня, Бога на водата и на още какво ли не. Попитайте еврейна и той ще ви каже за Бога на Моисей, считал за целесъобразно да управлява с жестоки мерки, оттам и десетте Божи заповеди, или пък за Йешуа, който водил израелтяните в битки, изземвал собствеността на хората, убивал затворници и разрушавал градове. Така наречените езичници правили идоли на своите богове, но поне сред най-интелигентните тези образи били използвани като отправна точка за умственото концентриране върху качествата, които те желаели да проявят в живота си. В днешния век ние хората почитаме Бога на любовта на теория, а на практика си изграждаме идоли на богатството, властта, модата, навика и условностите. Коленичим пред тях и ги боготворим. Концентрираме се върху тях и така те приемат външна форма в живота ни. Ученикът, който овладее съдържанието на част 17, няма да приема символите за реалност. Той ще се интересува от причините, а не от следствията. Ще се концентрира върху реалностите на живота и тогава няма да бъде разочарован от резултатите. 1. Казват, че човекът владее над всички неща. Това владичество се установява чрез ума. Мисълта е дейността, която контролира всеки принцип, стоящ под нея. Най-висшият принцип поради своето превъзходство по същност и качество несъмнено определя обстоятелствата, аспектите и зависимостта между всички неща, с които се свърже. 2. Вибрациите на умствените сили са най-фините и следователно най-мощните съществуващи сили. За онзи, който разбира природата и трансцендентността на умствената сила, физическата мощ губи значение. 3. Свикнали сме да гледаме Вселената през обектива на петте сетива. От възприятията, получени чрез тях, възникват нашите антропоморфични представи, но истинските представи се добиват само чрез духовно прозрение. Това прозрение изисква ускоряване на вибрациите на ума и се постига само когато умът е непрекъснато концентриран в определена посока. 4. Непрекъснатата концентрация означава постоянен, ритмичен поток на мисълта и е резултат от търпелива, упорита, непроменлива и добре регулирана система. 5. Големите открития са резултат от продължителни проучвания. Математиката изисква години на съсредоточени усилия, за да бъде изучена в дълбочина, и единствено чрез концентрирани усилия можем да овладеем най-великата наука, тази на ума. 6. Концентрацията до голяма степен бива погрешно разбрана. Тя като че ли се свързва с идеята за усилия и действия, когато всъщност е необходимо точно обратното. Актьорът е велик, когато забрави себе си и напълно се идентифицира с героя си, оставяйки публиката завладяна от реализма на изпълнението. Това е добър пример за истинската концентрация, трябва да проявявате такъв интерес към своята мисъл, да сте толкова погълнати от идеята си, че да не съзнавате нищо друго. Такава концентрация води към интуитивно възприятие и мигновено прозрение в природата на обекта, върху който сте съсредоточили мисълта си. 7. Познанието е резултат от тази концентрация. Именно така са били изтръгнати тайните на небето и земята. Именно така умът става магнит, а желанието да знаем притегля познанието, непреодолимо го привлича и ни го предоставя. 8. Желанието е до голяма степен подсъзнателно. Съзнателното желание рядко осъществява целта си, когато тя е извън непосредствения му досег. Подсъзнателното желание събужда латентните способности на ума и трудните проблеми сякаш сами се разрешават. 9. Чрез концентрацията подсъзнателният ум бива събуден и предизвикан да действа в която и да е посока и да ни служи за всяка цел. Практикуването на концентрация изисква контрол на физическата, умствената и психическата същност. Всички форми на съзнание, физическа, умствена и психическа, трябва да бъдат овладени. 10. Следователно духовната истина е контролиращият фактор. Тя ще ви направи способни да израстете над ограничените постижения и да достигнете състояние, в което да превръщате мисловните форми в характер и съзнание. 11. Концентрацията не означава просто да поддържаме мисли, а и да ги трансформираме в практическа стойност. Повечето хора нямат представа за значението на концентрацията.
Те винаги искат да имат, но никога не се стремят да бъдат, а не разбират, че не могат да имат едното без другото, че трябва първо да открият царството, преди да получат нещата, които им се добавят. Краткотрайният ентусиазъм е безполезен. Целта се постига само с безгранична увереност в себе си. 12. Възможно е умът да постави идеала малко по-високо и да не улучи целта, да се опита да се издигне на неопитни криле и вместо да полети, да падне на земята, но това не е причина да не опита пак. 13. Слабостта е единственото препятствие към умственото постигане. Отдайте слабостта си на физически ограничения или умствена несигурност и опитайте отново. Лекотата и усъвършенстването се добиват с повторение. 14. Астрономът съсредоточава ума си върху звездите и те му издават своите тайни. Биологът съсредоточава ума си върху строежа на Земята и така се е развила биологията. Това важи за всичко. Хората концентрират своя ум върху проблемите на живота и резултатите са очевидни в обширния и сложен социален ред на днешния свят. 15. Всички открития и постижения на ума са резултат от желание плюс концентрация. Желанието е най-силната форма на действие. Колкото по-настойчиво е желанието, толкова по-достоверно ще е разкритието. Желанието, добавено към концентрацията, ще изтръгне всяка една от тайните на природата. 16. В осъзнаването на дълбоки мисли, в изпитването на дълбоки емоции, съответстващи на дълбоките мисли, умът е в състояние, в което вниква в стойността на висшите неща. 17. Един миг на наситена концентрация и дълбок копнеж да станете нещо и да постигнете може да ви отведе по-далече от години на бавни, нормални усилия. Този миг ще разхлаби решетките на неверието, слабостта, безпомощността и омаловажаването на себе си и тогава ще познаете радостта от преодоляването. 18. Духът на предприемачеството и оригиналността се развива с постоянство и упорство на умствено ниво. Бизнесът учи на важността на концентрацията и насърчава решителния характер, развива практическата проницателност и бързата преценка. Умственият елемент е доминиращ във всяко търговско начинание, тъй като контролиращият фактор и желанието са основната сила. Всички търговски отношения са външни проявления на желанието. 19. Много от съществените и важни качества се развиват в заниманието с търговия. Умът става стабилен, насочен и продуктивен. Основното изискване е неговото укрепване, така че да не се поддава на разсейващите и своенравни импулси на инстинктивния живот и по този начин успешно да преодолее конфликта между висшата и низшата същност. 20. Всеки от нас е динамо, но само по себе си динамото е нищо. Умът трябва да задейства динамото, тогава е полезен и енергията му определено може да бъде концентрирана. Умът е двигател с неподозирана мощ. Мисълта е винаги действаща сила, тя е създателят и господарят на всички обекти и събития, приемащи форма. Физическата енергия е нищо в сравнение с всемогъществото на мисълта, защото мисълта дава възможност на човека да впрегне всички други природни сили. 21. Вибрацията е действието на мисълта. Тя е тази, която посяга и привлича материала, необходим за изграждането. Няма нищо тайнствено в силата на мисълта, концентрацията просто означава, че съзнанието може да бъде фокусирано до толкова, че да се идентифицира с обекта на своето внимание. Както поетата храна е субстанцията на тялото, така умът поглъща обекта на своето внимание и му дава живот, съществуване. 22. Ако се концентрирате върху важен въпрос, интуитивната способност ще се активира и помощта ще дойде под формата на информация, която ще доведе до успех. 23. Интуицията стига до заключения без посредничеството на опита или паметта. Тя разрешава проблеми, непосилни за разсъдъка, и често идва с внезапност, която поразява. Тя разкрива търсената истина така директно, че сякаш идва от висша сила. Интуицията може да бъде култивирана и развита. За да направим това, трябва да я признаем и оценим. Ако посрещнем с отворени обятия своя интуитивен гост, когато дойде, той ще дойде отново. Колкото по-сърдечно го посрещаме, толкова по-чести ще са посещенията му, но ако не му обърнем подобаващо внимание, той ще ни навестява много рядко. 24. Интуицията идва в тишина. Великите умове често търсят усамотението. Именно в такива условия се разрешават всички сериозни житейски проблеми. Ето защо всеки бизнесмен,
Който може да си го позволи, има свой частен кабинет, където никой не го безпокои. Ако не можете да си позволите частен кабинет, можете поне да намерите място, където всеки ден да оставате сами по няколко минути, за да тренирате мисълта в насоката, необходима за развитието на непреодолимата сила. 25. Помнете, че поначало подсъзнанието е всемогъщо и няма ограничение на нещата, които може да постигне, когато му бъде дадена силата да действа. Степента на вашия успех се определя от природата на желанието ви. Ако то е в хармония с естествения закон, с вселенския ум, постепенно ще освободи ума и ще ви даде непобедима смелост. 26. Всяко преодоляно препятствие, всяка извоювана победа ще ви дава още повече вяра в собствената ви сила и така ще сте още по-способни да печелите. Силата се определя от вашата умствена нагласа, ако това е нагласа за успех и постоянно се поддържа с една неизменна цел, ще привлечете към себе си от невидимото царство нещата, които сте поискали на ум. 27. Като се поддържа в ума, мисълта постепенно ще приеме осезаема форма. Категоричната цел задвижва причини, които потъват в невидимия свят и откриват материала, необходим за целта ви. 28. Може да преследвате символите на силата, вместо самата сила, славата, вместо честта, богатството вместо благосъстоянието, положението вместо служенето, във всеки от тези случаи ще откриете обаче, че още щом ги получите, те се разпадат на прах. 29. Преждевременното богатство и положение не могат да бъдат запазени, защото не са спечелени. Ние получаваме точно това, което даваме, и онзи, който се опитва да получи без да даде, винаги открива, че законът на баланса безмилостно води до уравновесяване. 30. Хората винаги са се стремели към парите и други символи на силата, но с разбиране за истинския източник на силата можем да си позволим да подминем символите. Човекът с голяма банкова сметка открива, че няма защо вече да пълни джобовете си с злато. Така и с онзи, който е намерил истинския източник на силата, той вече не се интересува от нейните фалшиви заместители. 31. Обикновено мисълта води към разгръщане навън, но може да бъде насочена и навътре, където ще улови основните принципи на нещата, сърцевината, духа на нещата. Стигнете ли до сърцевината на нещата, става сравнително лесно да ги разберете и управлявате. 32. Това е така, защото духът на едно нещо е самото нещо, животът в него, истинската същност. Формата е само външното проявление на вътрешната духовна активност. 33. Упражнението тази седмица е да се концентрирате във възможно най-тясно съответствие с метода, изложен в урока. Нека няма съзнателно усилие или действие, свързано с целта ви. Напълно релаксирайте и отбягвайте тревожни мисли, касаещи резултата. Помнете, че силата идва с покоя. Нека мисълта ви насочи вниманието си към обекта, докато напълно се идентифицира с него и вие не съзнавате нищо друго. 34. Ако искате да премахнете страха, концентрирайте се върху смелостта. 35. Ако искате да премахнете оскъдицата, концентрирайте се върху изобилието. 36. Ако искате да премахнете болестта, концентрирайте се върху здравето. 37. Винаги се концентрирайте върху идеала като вече съществуващ факт. Това е Елохимът, жизненият принцип. Той се залавя да активира причините, които управляват, насочват и пораждат необходимата връзка, за да я доведат накрая до проявление. Мисълта е достояние на онези, които могат да я поддържат. Емерсън, проверете наученото. 161. Кой е истинският метод на концентрация? Дотолкова да се идентифицирате с обекта на вашата мисъл, че да не осъзнавате нищо друго. 162. Какъв е резултатът от този метод на концентрация? Активират се невидими сили, които неизбежно пораждат условия в съответствие с мисълта ви. 163. Кой е контролиращият фактор в този мисловен метод? Духовната истина. 164. Защо това е така? Защото естеството на желанието трябва да бъде в хармония с естествения закон. 165. Каква е практическата стойност на този метод на концентрация? Мисълта се трансформира в характер, а характерът е магнитът, който създава средата на индивида. 166. Кой е контролиращият фактор във всяко търговско начинание? Умственият елемент. 167.
Защо това е така? Защото умът е създателят и управителят на всички обекти и събития, приемащи форма. 168. Как действа концентрацията? С развиването на способностите за възприятие, мъдрост, интуиция и прозорливост. 169. Защо интуицията превъзхожда разсъдъка? Защото не зависи от опита или паметта и често дава решението на проблема чрез методи, за които изобщо не подозираме. 170. До какво води преследването на символите на реалността? Когато ги получим, те често се превръщат в прах, защото символът е само външната форма на вътрешната духовна активност. Следователно, ако не притежаваме духовната реалност, формата изчезва. Част 18. Законът на привличането. За да израстваме, трябва да се здобием с необходимото за израстването ни. Това става по закона на привличането. Този принцип е единственият начин за обособяването на индивида от вселенския ум. Помислете само, какво би бил мъжът, ако не е съпруг, баща или брат? Ако не се интересува от обществения, икономическия, политическия или религиозния свят, той не би бил нищо освен абстрактно, теоретично его. Следователно, той съществува само в своята връзка спрямо цялото, спрямо другите, спрямо обществото. Тази връзка съставлява неговата среда. И така, той съществува в своята връзка с средата си и по никакъв друг начин. Ето как става ясно, че индивидът е просто обособена форма на единния вселенски ум, който осветява всеки човек, а така наречената индивидуалност или личност не се състои от нищо друго освен от връзката му с цялото. Това наричаме негова среда и тя се определя според закона на привличане. В тази част отделяме малко повече внимание на този важен закон. 1. В мисленето на света е настъпила промяна. Тя се извършва неусетно и е по-важна от всяка друга, която светът е преживял от упадъка на езичеството насам. 2. Настоящата революция в схващанията на всички класи, от най-издигнатите и образовани до работниците, е безпрецедентна в човешката история. 3. Днес науката прави огромни открития, разкрива необятни ресурси и възможности и такива неподозирани сили, че учените все повече се колебаят да утвърдят едни теории като несъмнени, а други да отрекат като абсурдни или невъзможни. 4. Ражда се нова цивилизация. Условностите, догмите и прецедентът си тръгват, заместени от визията, вярата и служенето. Оковите на традицията падат от ръцете и краката на човечеството и с поглъщането в огъня на шлаката на материализма мисълта бива освободена и истината изгрява в пълния си блясък, пред смаяно множество. 5. Целият свят е в навечерието на ново съзнание, нова сила и ново вътрешно осъзнаване. 6. Науката разгради материята на молекули, молекулите, на атоми, атомите, на енергия. За сър Амброуз Флеминг остана да направи обръщение пред Кралския институт, в което да разгради тази енергия в ум. Той каза, в своята основна същност енергията е непонятна за нас, освен като проявление на директното действие на това, което наричаме ум или воля. 7. Този ум обитава вътре и е основата на всичко. Той е както в материята, така и в духа. Той е духът на Вселената, който поддържа, вдъхва енергия и изпълва всичко. 8. Всяко живо същество е винаги поддържано от този всемогъщ разум. Разликата в живота на отделните индивиди до голяма степен се определя от степента, в която те проявяват този разум. Така животното стои по-горе от растението, а човека – по-горе от животното. Откриваме, че нарастващото проявление на този разум намира израз в способността на индивида да контролира формите на действие и така съзнателно да се приспособява към средата си. 9. Именно това приспособяване занимава великите умове и то се състои просто в признаването на съществуващ ред във вселенския ум, тъй като е добре известно, че този ум ще ни се подчини точно толкова, колкото преди това ние му се подчиним. 10. Признаването на естествените закони ни позволи да преодолеем времето и пространството, да се устремим в небесата, да накараме стоманата да се носи по водата. Колкото по-голяма е степента на проява на разума, толкова по-голямо ще е признаването ни на тези естествени закони и по-голяма ще е силата, която притежаваме. 11. Когато осъзнава аза като индивидуализация на вселенския разум, индивидът е в състояние да контролира онези форми на разум, които все още не са достигнали същото ниво на осъзнаване. Те не знаят, че вселенският разум изпълва всички неща и е готов да бъде призован за действие.
Не знаят, че той откликва на всяко искане, затова са приковани към закона своето същество. 12. Мисълта е съзидателна, а принципът, на който се основава законът, е неизменение в природата на всички неща. Но тази съзидателна сила не възниква в индивида, а в вселенския ум, който е източникът на всички енергии и субстанции. Индивидът е просто проводникът за разпределение на тази енергия. 13. Индивидът е просто средството, чрез което вселенският ум създава различните комбинации, водещи до формирането на явленията. Това формиране зависи от закона на вибрацията, според който различните скорости на движение в първичната субстанция създават нови субстанции само в определени, точни съотношения. 14. Мисълта е невидимата връзка, чрез която индивидът установява общение с вселенския ум, ограниченото, с безграничното, видимото, с невидимото. Мисълта е магията, която превръща човека в същество, което мисли, знае, чувства и действа. 15. Както с подходящия апарат окото има възможност да открие безчет светове, отдалечени на милиони километри, така с подходящото разбиране човекът получи възможността да общува с вселенския ум, източника на силата. 16. Разбирането, което повечето от нас притежават, е полезно толкова, колкото и телефон без жици. Всъщност, в повечето случаи то не е нищо повече от възприето убеждение, което не значи абсолютно нищо. Диваците на канибалските острови вярват в нещо, но това нищо не доказва. 17. Единственото убеждение, притежаващо стойност, е това, което е било поставено на изпитание и се е разкрило като факт. То вече не е убеждение, а жива вяра, истината. 18. Тази истина е била изпитана от стотици хиляди хора, за да бъде открито, че тя е истина в степента, в която е полезен използвания при изпитанието апарат. 19. Човек не може да очаква да види звездите, отдалечени на милиони километри, без достатъчно силен телескоп. Науката е постоянно заета да създава все по-големи и мощни телескопи и като награда открива нови и нови сведения за небесните тела. 20. Същото важи за разбирането. Хората непрестанно усъвършенстват своите методи на общуване с вселенския ум и неговите безкрайни възможности. 21. Вселенският ум проявява себе си в обективния свят по силата на принципа на привличане, което всеки атом усеща към всеки друг атом в безброй степени на интензивност. 22. Именно на този принцип на съчетаване и привличане нещата се обединяват. Това е принцип с универсално приложение и единственият начин за осъществяване целта на съществуването. 23. Процесът на израстване използва по прекрасен начин този универсален принцип. 24. За да израстваме, трябва да добиваме това, което е съществено за растежа ни, но тъй като във всеки един момент ние сме завършена мисловна цялост, тази завършеност ни позволява да получаваме само когато даваме. Ето защо растежът има за условие двупосочното действие и на ментално ниво всяко нещо привлича себеподобното, менталните вибрации откликват само в границите на своята вибрационна хармония. 25. Следователно е очевидно, че мислите за благоденствие ще откликнат само на подобни мисли. Богатството на индивида се определя от това, което е той вътрешно. Оказва се, че вътрешното богатство е тайната на привличане на богатство във външния свят. Способността да създава истинският източник на изобилие за индивида. Ето защо онзи, който влага сърцето си в своята работа, неизбежно ще постигне безграничен успех. Той ще дава и ще продължава да дава и колкото повече дава, толкова повече ще получава. 26. Големите финансисти на Уолл Стрийт, индустриални магнати, държавници, големите корпоративни адвокати, изобретатели, лекари, писатели, с какво всеки от тях допринася за общото човешко щастие, ако не с силата на мисълта си? 27. Мисълта е енергията, задействаща закона на привличането, който рано или късно води до проявлението й. 28. Вселенският ум е статичен ум, субстанция в състояние на равновесие. Той получава форма чрез нашата способност да мислим. Мисълта е динамичната фаза на ума. 29. Силата зависи от осъзнаването й. Ако не я използваме, ще я изгубим, а ако не я осъзнаваме, не можем да я използваме. 30. Използването на силата зависи от вниманието, т.е. концентрацията.
Степента на внимание определя способността ни да добием познание, което е просто друга дума за сила. 31. Знае се, че вниманието е отличителна черта на гениалността. Култивирането на вниманието зависи от практиката. 32. Стимулът за вниманието е интересът. Колкото по-голям е интересът, толкова и по-голямо е вниманието. Колкото по-голямо е вниманието, толкова по-голям е интересът, действие и реакция. Започнете като внимавате. Не след дълго ще сте събудили интереса. Този интерес ще привлече още внимание, а то на свой ред ще предизвика още по-голям интересите. Тази практика ще ви помогне да култивирате способността за внимание. 33. Тази седмица се концентрирайте върху силата си да създавате. Търсете прозрение и възприятие. Опитайте се да намерите логична основа за вярата, която е във вас. Нека мисълта ви разгледа факта, че човекът като физическо същество живее, движи се и съществува, заобиколен от въздуха, поддържащ целия органичен живот, че за да живее, той трябва да диша. Нека след това мисълта се спре на факта, че като духовно същество човекът също живее, движи се и съществува сред подобна, но по-фина енергия, от която несъмнено зависи животът му. Че както в физическия свят животът не може да приеме форма, преди семето да е посято, и плодът не може да е различен от своя произход, така в духовния свят не може да бъде създаден ефект, докато не бъде посято семето, а плодът ще зависи от неговата природа. Ето защо резултатите, които добивате, зависят от вашето възприемане на закона в могъщата сфера на причинността, най-висшата еволюция на човешкото съзнание. В ума ми няма мисъл, но той е склонен бързо да се превърне в сила и организира действието на цял куп способи. Емерсън, проверете наученото. 171. Как се измерва разликата между животите на отделните индивиди? Чрез степента на разум, който проявяват. 172. По силата на кой закон индивидът може да контролира други форми на разум? По силата на признаването на аза като индивидуализация на вселенския разум. 173. Къде се заражда съзидателната способност? В вселенския ум. 174. Как вселенският ум създава форми? Чрез индивида. 175. Коя е връзката между индивида и вселенския ум? Мисълта. 176. Кой е принципът, по силата на който се осъществява средството за съществуване? Законът на любовта. 177. Как намира израз този принцип? Чрез закона на растежа. 178. От какво зависи законът на растежа? От реципрочното действие. Индивидът е завършен и това му позволява да получи само когато дава. 179. Какво дава той? Мисъл. 180. Какво получава? Мисъл, която е субстанция в равновесие и непрестанно бива обособявана в форма посредством мислите ни. Мислите разкриват характера дори в по-голяма степен от външните действия. Уилям Плумър, част 19, храна за ума, страхът е мощна мисловна форма. Той парализира нервните центрове и така засяга кръвообращението, а това на свой ред парализира мускулната система. Става ясно, че страхът засяга цялото ни същество, тялото, мозъка и нервите, т.е. въздейства едновременно на физическо, умствено и мускулно ниво. Разбира се, начинът да преодолеем страха е да осъзнаем силата си. Коя е тази мистериозна жизнена енергия, която наричаме сила? Не знаем. Нито пък знаем какво представлява електричеството. Знаем обаче, че като следваме изискванията на закона, управляващ електричеството, то става наш послушен слуга и осветява домовете и градовете ни, задвижва машините ни и ни служи по още много полезни начини. Същото важи за жизнената сила. Макар да не знаем какво представлява тя, и може би никога няма да разберем, ние знаем, че тя е първична енергия, която се проявява чрез нашето живо тяло, и че като се придържаме към законите и принципите, които я обуславят, можем да се отворим за още по-мощен поток от тази жизнена енергия и така да изразяваме възможно най-висшата степен на умствена, нравствена и духовна продуктивност. Този урок ще ви предложи много прост начин да развиете тази жизнена сила. Ако приложите на практика изложената тук информация, скоро ще развиете усещането за сила, което винаги е било отличителната черта на гениалността. 1.
Търсенето на истината вече не е приключение, извършвано на посоки, а систематичен процес с логично действие. Всяко преживяване получава глас в определянето на решението. 2. Търсейки истината, ние търсим първопричината. Знаем, че всяко човешко преживяване е следствие. В такъв случай, ако успеем да установим причината и открием, че можем съзнателно да я контролираме, следствието, т.е. преживяването, също ще е под контрола ни. 3. Тогава животът няма да е играчка в ръцете на съдбата, човекът няма да бъде рожба на участта, а ще владее своята съдба както капитанът своя кораб и машинистът своя влак. 4. Всички неща са неизменно разтворими в един и същи елемент и след като могат така да преминават едно в друго, от това следва, че те са винаги във връзка помежду си, затова не може да има противопоставяне. 5. В физическия свят има безброй контрасти и в името на удобството можем да им дадем отличителни наименования. Всички неща имат размери, цветове, нюанси или подцели. Има северен полюс и южен полюс, вътрешно и външно, видимо и невидимо, но всички тези изрази служат единствено да се внуши контраст между противоположностите. 6. Това са наименования, дадени на две части от една величина. Двете противоположности са относителни, те не са отделни единици, а две части, два аспекта, на цялото. 7. В света на ума откриваме същия закон. Говорим за невежество и познание, но невежеството е просто липса на познание, следователно то е просто дума, изразяваща отсъствието на познание, само по себе си то няма своя първопричина. 8. В света на етиката откриваме същия закон, говорим за добро и лошо, но доброто е реалност, нещо осезаемо, докато лошото е просто негативно състояние, отсъствие на доброто. Понякога злото се смята за много истинско състояние, но то няма първопричина, няма жизнена сила, няма живот. Знаем това, тъй като то винаги може да бъде унищожено от доброто, както истината унищожава грешката, а светлината премахва тъмнината, така с появата на доброто злото изчезва. Следователно в света на етиката съществува един единствен принцип. 9. Абсолютно същия закон откриваме в духовния свят, говорим за ум и материя като за две отделни цялости, но една по-дълбока проницателност ще разрие, че има само един действащ принцип, и това е умът. 10. Умът е реалното, вечното. Материята е в непрестанна промяна. Знаем, че в хода на милиардите години един век е като ден. Ако застанем насред големия град и разходим поглед по безбройните извисяващи се сгради, пътища, автомобили, светлини и всички други удобства на цивилизацията, може би ще си спомним, че преди 100 години нищо от това не е съществувало, а ако застанем на същото място след още 100 години, най-вероятно ще видим малко от тях останали. 11. Този закон на промяната откриваме и в животинското царство. Милиони животни идват и си отиват, а продължителността на живота им е няколко години. В света на растенията промяната е още по-бърза. Много растения и почти всички треви имат живот не повече от една година. В света на неорганичната материя очакваме да намерим нещо по-трайно, но докато гледаме на пръв поглед твърдата земя, си спомняме, че тя се е издигнала от океана. Виждаме огромната планина, а разбираме, че на това място някога е имало езеро. И докато стоим в благоговение пред величествените скали около долината Йосемайт, лесно можем да проследим пътя на ледниците, които някога са отнесли всичко. 12. Тук сме в присъствието на непрестанна промяна и знаем, че тази промяна е просто еволюцията на вселенския ум, великият процес, в който всичко постоянно бива създавано наново. Осъзнаваме, че материята е просто форма, която умът приема, следователно е просто условие. Материята няма принцип. Умът е единственият принцип. 13. И така стигаме до познанието, че умът е единственият принцип, който действа в физическия, умствения, нравствения и духовния свят. 14. Знаем също така, че този ум е статичен, той е в покой. Знаем още, че способността на индивида да мисли е неговата способност да въздейства на вселенския ум и да го превръща в динамичен, или ум в движение. 15. Затова е нужно да се достави гориво под формата на храна, защото човек не може да мисли, без да яде. Ето че се оказва, че дори духовна активност като мисленето не може да бъде превърната в източник на удоволствие и полза, ако не се използват и материални средства. 16.
както се иска енергия, за да се натрупа електричество и да се превърне то в динамична сила, както са нужни слънчевите лъчи, за да предоставят енергия за поддържането на растението, така е нужна енергия под формата на храна, за да може индивидът да мисли и по този начин да въздейства върху вселенския ум. 17. Независимо дали знаете или не знаете, че мисълта постоянно, вечно, търси да се изрази, приемайки форма, остава си факт това, че ако мисленето ви е мощно, конструктивно и позитивно, то ще се отрази в състоянието на вашето здраве, бизнес и среда. Ако мислите ви са слаби, критични, деструктивни, като цяло негативни, това ще се прояви в тялото ви като страх, тревожност и нервност. В финансите ви, като оскъдица и ограничения, в средата ви, като дисхармонични условия. 18. Богатството от всякакво естество е рожба на силата. Притежанията са ценни само когато носят сила. Събитията са значими само когато оказват въздействие. Всичко е сила в дадена форма и степен. 19. Познанието за причина и следствие, разкрито в законите, управляващи електричеството, химическия афинитет и гравитацията, дава възможност на човека да планира и изпълнява решително и смело. Тези закони се наричат природни закони, защото управляват физическия свят, но силата не е само физическа, има и умствена, нравствена и духовна сила. 20. Какво друго са училищата и университети, ако не електроцентрали за умствена енергия, места, където се развива умствената сила? 21. Както много електроцентрали захранват огромните машини, в които суровината се превръща в предмети, улесняващи нашето съществуване, така електроцентралите за умствена енергия събират суровината и я култивират и развиват в сила, далеч превъзхождаща всички природни сили, колкото и чудни да са те. 22. Коя е тази суровина, която се натрупва в хилядите електроцентрали за умствена енергия по целия свят и се развива в силата, контролираща всяка друга сила? В своята статична форма това е умът, а в динамична – мисълта. 23. Тази сила е превъзхождаща, защото съществува на по-висше ниво, защото благодарение на нея човекът е открил закона, чрез който да впрегне тези приказни сили на природата и да ги накара да вършат работата на стотици, хиляди хора. 24. Субстанцията, от която са създадени всички неща, е безкрайна по количество. Знаем, че светлината се движи с скорост 299.792.458 метра в секунда. Знаем, че има звезди, които са толкова далече, че на светлината, идваща от тях, и трябват 2000 светлинни години, за да стигне до нас. И тъй като светлината се движи на вълни, ако етерът, по който тези вълни пътуват, не е навсякъде, светлината няма да дойде. От това можем само да заключим, че тази субстанция, етерът или суровият материал, присъства в цялата Вселена. 25. Как тогава той се проявява във форма? В електротехниката батерията се създава, като се свържат противоположните полюси на цинка и мета, което поражда поток от единия към другия и така осигурява енергия. Същият процес се повтаря по отношение на всяка полярност и тъй като всяка форма просто зависи от скоростта на вибрация и последващите отношения между атомите, ако искаме да променим формата на проявление, трябва да променим полярността. Това е принципа на причинността. 26. За упражнението тази седмица трябва да се концентрирате, но истински, да бъдете дотолкова погълнати от обекта на мисълта си, че да не съзнавате нищо друго. Правете това по няколко минути всеки ден. Щом отделяте нужното време, за да ядете и така да поддържате тялото си, защо да не отделите време и за усвояване храната за ума? 27. Нека мисълта се задържи върху факта, че външността е измамна. Земята не е плоска, нито е неподвижна. Небето не е купол. Слънцето не се движи около Земята. Звездите не са малки точки светлина, а материята, която някога е била приемана за твърда, се оказва, че е в състояние на постоянно движение. 28. Опитайте се да осъзнаете, че е близо денят, светлината му вече се вижда, когато формите на мислене и действие ще трябва да бъдат приспособени към бързо увеличаващото се познание за функционирането на вечните принципи. Безмълвната мисъл е в края на краищата най-могъщият деятел в човешките дела. Чанинг, проверете наученото. 181. Как противоположностите биват поставени в контраст?
като получават отличителни наименования като вътре и вън, горе и долу, светло и тъмно, добро и лошо. 182. Това отделни цялости ли са? Не, те са части, аспекти на едно цяло. 183. Кой е единственият съзидателен принцип в физическия, умствения и духовния свят? Вселенският ум, или вечната енергия, от която произлизат всички неща. 184. Каква е връзката ни с този съзидателен принцип? Нашата способност да мислим. 185. Как се задейства този съзидателен принцип? Мисълта е семето, което води до действие, а действието – до форма. 186. От какво зависи формата? От скоростта на вибрация. 187. Как може да се промени скоростта на вибрация? Чрез действието на ума. 188. От какво зависи това действие на ума? От полярността, действие и противодействие, между индивида и вселенския ум. 189. В индивида или в вселенския ум се заражда съзидателната енергия? В вселенския ум, но той може да я прояви само чрез индивида. 190. Защо е необходим индивидът? Защото вселенският ум е статичен и има нужда от енергия, която да го задейства. Това се осигурява чрез храната, която се превръща в енергия, която на свой ред дава възможност да индивида да мисли. Когато индивидът спре да яде, той спира да мисли и повече не може да въздейства върху вселенския ум. Вследствие на това няма повече действие и противодействие, тогава вселенският ум е само чист ум в статична форма, ум в покой. Част 20. Духът на нещата. От много години произходът на злото е обект на безкрайни дискусии. Богословите ни казват, че Бог е любов и е вездесъщ. Ако това е така, значи няма място, където Бог да не е. В такъв случай къде е злото, сатаната, адът? Нека видим. Бог е дух. Духът е съзидателният принцип на Вселената. Човекът е създаден по Божи образ и подобие. Следователно човекът е духовно същество. Единствената активност, която притежава духът, е мисловната способност. Следователно мисленето е съзидателен процес. Следва, че всички форми са резултат от мисловния процес. Разрушението на формите трябва също да е резултат от мисловния процес. Нереалните образи на форми са резултат от съзидателната сила на мисълта, като при хипнозата. Привидните образи на форми са резултат от съзидателната сила на мисълта, като при спиритуализма. Всички изобретения, организации и конструктивни действия са резултат от съзидателната сила на мисълта, като при концентрацията. Когато съзидателната сила на мисълта се проявява за благото на човечеството, наричаме резултата добро. Когато съзидателната сила на мисълта се проявява по деструктивен начин, във вреда на хората, наричаме резултата зло. Това показва произхода и на доброто, и на злото, те са просто думи, измислени, за да изразят природата на резултата от съзидателния процес, процеса на мислене. Мисълта неизменно предшества и предопределя действието. Действието предшества и предопределя условието. Част 20 ще хвърли повече светлина върху този важен въпрос. 1. Духът на едно нещо е това нещо. Той е неизменно установен, непроменлив, вечен. Вашият дух сте вие. Без духа бихте били нищо. Той става активен, когато признаете него и възможностите му. 2. Може да имате цялото богатството на света, но ако не го признавате и не го използвате, то няма да има стойност. Същото е с вашето духовно богатство, ако не го познаете и използвате, то ще е безполезно. Единственото условие на духовната сила е използването, т.е. признаването й. 3. Всички велики неща идват с осъзнаването им. Скиптърът на силата е съзнанието и мисълта е неговият пратеник, който непрестанно оформя реалностите от невидимия свят в условия и обстоятелства в обективния свят. 4. Мисленето е истинското занятие на живота. Силата е резултатът. Във всеки момент вие разполагате с магическата сила на мисълта и съзнанието. Какви резултати очаквате, докато оставате в неведение за силата, която владеете? 5. При това положение ограничавате своята реалност до повърхностни условия и се превръщате в товарно животно за онези, които мислят, които признават своята сила, които знаят, че ако не сме склонни да мислим, ще трябва да работим и колкото по-малко мислим, толкова повече ще трябва да работим и по-малко ще получаваме за работата си. 6.
Тайната на силата е съвършено разбиране на принципите, силите, методите и комбинациите на ума и съвършено разбиране на нашето взаимоотношение с Вселенския ум. Добре е да помним, че този принцип е неизменен. Ако това не беше така, той нямаше да е надежден. Всички принципи са неизменни. 7. Тази солидност е вашата възможност. Вие сте нейният активен признак, каналът за нейната активност. Вселенският ум може да действа само посредством индивида. 8. Когато започнете да разбирате, че същността на Вселенския ум е във вас, сте самият вие, започвате да правите неща и да чувствате своята сила. Тя е горивото, което подклажда въображението, запалва факлата на вдъхновението, дава жизненост на мисълта, помага ви да се свържете с всички невидими сили на Вселената. Тази сила ви прави способни да планирате и осъществявате решително и смело. 9. Усещането за нея обаче ще дойде само в тишина, това изглежда е условието, необходимо за всички велики цели. Вие сте визуализиращо същество. Въображението е вашата работилница. Там трябва да бъде визуализиран идеалът ви. 10. Тъй като съвършеното разбиране на природата на тази сила е основно условие за проявлението й, визуализирайте целия метод отново и отново, така че да сте способни да го използвате винаги когато случаят го изисква. Няма по-мъдро нещо от това да последваме метода, с помощта на който да разполагаме с вдъхновението на всемогъщия вселенски ум по всяко време. 11. Дори и да не осъзнаем този вътрешен свят и така да го изключим от съзнанието си, той пак ще си остане основната реалност във всичко съществуващо. А когато се научим да го разпознаваме не само в себе си, но във всички хора, събития, неща и обстоятелства, ще сме открили Царството Божие, което, казват, е вътре в нас. 12. Неуспехите ни са резултат от действието на същия този принцип. Той е неизменен, действието му е точно, няма отклонения. Ако мислим за липса, ограничения, дисхармония, ще открием плодовете им навсякъде. Ако мислим за бедност, нещастие, болести, мислите пратеници ще отнесат съдебните известия с същата готовност, с която биха отнесли всяка друга мисъл, и резултатът ще е също толкова сигурен. Ако се боим от предстоящо нещастие, ще можем да кажем в един глас Йов, това, от което се боях, ме връхлетя. Ако в мислите си сме жестоки или невежи, ще привлечем резултатите от своето невежество. 13. Ако бъде разбрана и правилно използвана, силата на мисълта става най-забележителното средство за спестяване на труд, за което можем да мечтаем, но когато не е разбрана или е неправилно използвана, както вече стана ясно, резултатът в повечето случаи е бедствен. С помощта на тази сила можете уверено да предприемате неща, на пръв поглед невъзможни, защото тази сила е тайната на вдъхновението и гениалността. 14. Да се изпълните с вдъхновение означава да излезете от утъпкания път, от рутината, защото необикновените резултати изискват необикновени средства. Когато признаем единството на всички неща и осъзнаем, че силата идва отвътре, ние се свързваме с източника на вдъхновението. 15. Вдъхновението е умението да се попива, изкуството на себе осъзнаването, на настройването на индивидуалния ум в хармония с Вселенския, на включването на правилния механизъм в източника на силата, на обособяването в форма на безформеното, на превръщането в проводник за потока на безграничната мъдрост, на визуализирането на съвършенството, на осъзнаването, че всемогъществото е навсякъде и във всичко. 16. Разбирането, вникването в факта, че безграничната сила е вездесъща, следователно присъства както в много голямото, така и в много малкото, ще ни помогне да усвоим същността й. А с още по-дълбокото разбиране на факта, че тази сила е духът, следователно е неделима, ще сме способни да усещаме присъствието и навсякъде и по всяко време. 17. Разбирането на тези факти, първоначално интелектуално, после и емоционално, ще ни даде възможност да черпим от дълбините на този океан от безгранична сила. Само интелектуално разбиране не е достатъчно, трябва да бъдат задействани емоциите. Без чувство мисълта е студена. Нужното съчетание е мисъл плюс чувство. 18. Вдъхновението идва отвътре. Необходима е тишина, сетивата трябва да бъдат умиротворени, мускулите, релаксирани, покоят, култивиран.
Когато по този начин постигнете усещане за спокойствие и сила, ще сте готови да получите информацията, вдъхновението, мъдростта, нужна за развитието на целта ви. 19. Не бъркайте тези методи с прилаганите от ясновидеца, те нямат нищо общо. Вдъхновението е умението да приемаме и спомага за добиването на най-доброто. Ваша основна задача в живота е да разберете и овладеете тези невидими сили, вместо да позволявате те да владеят и управляват вас. Силата предполага служене. Вдъхновението значи сила. Да разберете и приложите метода на вдъхновението означава да станете свръхчовек. 20. Можем да живеем в изобилие, ако с всяко вдишване поемаме съзнателно и това намерение. В случая това условие е много важно, тъй като намерението насочва вниманието, а без вниманието ще добиете единствено резултатите, които постигат всички останали, предлагането съответства на търсенето. 21. За да си осигурите по-голямо предлагане, вашето търсене трябва да нарасне и когато съзнателното нарастване на търсенето доведе до съответното предлагане, ще откриете, че на вас самия ви се предлага повече живот, повече жизнена енергия. 22. Причината не е трудна за разбиране, но това е още едно от основните тайнства на живота, които като че ли повечето хора не оценяват. Ако за себе си постигнете това осъзнаване, ще откриете, че той е една от великите реалности. 23. Казват ни, че в него живеем, движим се и съществуваме, че той е дух и той е любов, така че с всяко вдишване ние поемаме в себе си този живот, тази любов и дух. Това е праничната енергия, праничният етер. Без него не можем да съществуваме дори за миг. Той е космичната енергия, животът в слънчевия сплит. 24. Всеки път, когато поемем дъх, изпълваме дробовете си с въздух и същевременно обновяваме тялото с този праничен етер, който е самият живот. По този начин имаме възможността да установим съзнателна връзка с живота, разума, субстанцията. 25. Познаването на вашата връзка е единство с принципа, управляващ Вселената, и на простия метод за съзнателно постигане на това единство, ви дава научно разбиране на закона, чрез действието на който можете да се освободите от всяка болест, оскъдица и ограничение. Всъщност, той ви прави способни да поемете през ноздрите си дъха на живота. 26. Този дъх на живота е свръхсъзнателна реалност. Той е същността на аз съм. Той е чисто съществуване, субстанцията на Вселената, и съзнателното ни единство с него ни прави способни да го локализираме и така да упражняваме способностите на тази съзидателна енергия. 27. Мисълта е съзидателна вибрация и качеството на създадените условия ще зависи от качеството на мисълта ни, тъй като човек не може да изразява способности, които не притежава. Трябва да бъдем, преди да можем да направим, а да направим можем само в степента, в която сме, а това, което сме, зависи от това, което мислим. 28. Всеки път, когато мислите, пораждате причинно-следствена верига, която ще предизвика условия в строго съответствие с качеството на мисълта, дала началото му. Мисълта, която е в хармония с вселенския ум, ще доведе до съответните условия. Мисълта, която е деструктивна, дисхармонична, ще породи отговарящите и резултати. Може да използвате мисълта конструктивно или деструктивно, но неотменният закон няма да ви позволи да засадите мисъл от единия вид и да наберете плода на другия. Имате свободата да използвате тази чудна съзидателна сила по свое желание, но трябва да приемете последствията. 29. Това е опасността от така наречената сила на волята. Някои хора си мислят, че с силата на волята могат да принудят този закон да действа, че могат да посеят мисли от един вид и посредством волята да пожънат плодовете на друг вид. Фундаменталният принцип на съзидателната сила обаче е в вселенския ум, следователно идеята да го принудим да се съобрази с желанията ни по силата на индивидуалната ни воля е обърната наопак и представа. За кратко може да ни се стори, че тя води до успех, но по принцип е обречена на провал, тъй като противодейства на самата сила, която се стреми да използва. 30. В случая индивидът се опитва да принуждава вселенския ум, ограниченото изпада в конфликт с безграничното. Благоденствието ни ще бъде най-трайно, когато съдействаме съзнателно на неспирното движение напред на великото цяло. 31.
Упражнението тази седмица се състои в това да навлезете в тишината и да се концентрирате върху това, че в него ние живеем, движим се и съществуваме е научно точен факт. Че вие сте, защото той е, че ако той е вездесъщ, значи той е във вас, че ако той е всичко във всичко, значи вие сте в него. Че той е духът, а вие сте направени по негов образ и подобие и че единствената разлика между неговия дух и вашия е в степента, че частта трябва да е от същия вид и качество като цялото. Когато ясно осъзнаете това, ще сте намерили тайната на съзидателната сила на мисълта, ще сте открили произхода и на доброто, и на злото, тайната на приказната сила на концентрацията, ключа към разрешението на всеки проблем, независимо дали засягащ физическото състояние, финансовото положение или средата ви. Способността да мислим последователно, задълбочено и ясно е отявленият, смъртен враг на грешките и гафовете, суеверията, ненаучните теории, безразсъдните убеждения, необоздания ентусиазъм, фанатизма. Хадок. Проверете наученото. 191. От какво условие зависи силата? От признаването и използването й. 192. Какво е признаването? Съзнание. 193. Как осъзнаваме силата? Чрез мислене. 194. Тогава кое е основното занятие в живота? Правилното научно мислене. 195. Какво е правилно научно мислене? Способността да настроим своите мисловни процеси в хармония с Вселенската воля. С други думи, да си съдействаме с естествените закони. 196. Как се постига това? С постигане на съвършено разбиране на принципите, силите, методите и комбинациите на ума. 197. Какво представлява Вселенският ум? Той е основният факт на цялото съществуване. 198. Коя е причината за всички ограничения, болести, оскъдица и дисхармония? Причината е в същия този закон, който действа безотказно и винаги поражда условия в съответствие с мисълта, която ги е породила или създала. 199. Какво е вдъхновението? Умението да осъзнаем, че всемогъщото е навсякъде и във всичко. 200. От какво зависят условията, които се проявяват в живота ни? От качеството на нашата мисъл, защото това, което правим, зависи от това, което сме, а това, което сме, зависи от това, което мислим. Познанията без мисъл са на празни усилия. Мисълта без познания е опасна. Част 21. Да мислим пространно. Имам удоволствието да ви представя част 21. Тук ще разберете, че една от тайните на успеха, един от методите за постигане на победа, едно от завоеванията на вселенския ум е да мислим пространно. Ще откриете и, че всичко, което задържим в съзнанието си за даден период от време, се отпечатва върху подсъзнанието и така се превръща в модел. Него съзидателната енергия ще вплете в живота и средата ни. В това се съдържа чудната сила на молитвата. Знаем, че Вселената се управлява от закон, че за всяко следствие трябва да има причина и че една и съща причина при едни и същи условия неизменно ще предизвика едно и също следствие. Следователно, ако молитвата е получила отговор, тя винаги ще бъде изпълнявана. Няма как това да не е така, в противен случай Вселената би била не космос, а хаос. Ето защо изпълняването на молитвата е подвластно на закон и този закон е точен, определен и научен, също като законите на гравитацията и електричеството. Неговото разбиране пренася основите на християнството от сферата на суеверието и лековерието върху твърдата земя на научната обоснованост. За жалост, сравнително малко са хората, които знаят как да се молят. Те разбират, че съществуват закони, ръководещи електричеството, математиката и химията, но по някаква необяснима причина никога не им хрумва, че съществуват и духовни закони, които също са категорични, научни и точни и действат с неизменна прецизност. 1. Истинската тайна на силата е съзнанието за сила. Вселенският ум е безусловен. Ето защо колкото повече осъзнаваме своето единство с този ум, толкова по-малко ще осъзнаваме условията и ограниченията и с избавлението си от тези условия ще осъзнаем безусловното. Вече сме свободни. 2. Още щом осъзнаем неизчерпаемата сила на вътрешния свят, започваме да ползваме тази сила, да прилагаме и развиваме по-големите възможности, дошли с това разпознаване, защото всичко, което забележим, неизменно се проявява в обективния свят,
получава осезаемо изражение. 3. Това е така, защото безграничният ум, от който всичко води началото си, е един и неделим и всеки индивид е проводник за проявлението на вечната енергия. Посредством мисленето ние въздействаме върху вселенската субстанция и това, което мислим, е това, което се създава в обективния свят. 4. Резултатът от това откритие е забележителен и означава, че умът е необикновен по качество, безграничен по количество и съдържа безброй възможности. Да осъзнаем тази сила значи да станем проводник под напрежение, ефектът е същият като да допрем обикновена жица до такава, по която тече ток. Вселенският ум е проводникът под напрежение. Той съдържа достатъчно мощност, за да посрещне всяка ситуация, която се появи в живота на всеки един индивид. Когато индивидуалният ум докосне вселенския, той получава цялата сила, която му трябва. Това е вътрешният свят. Науката признава реалността на този свят и от това признаване зависи силата. 5. Способността да премахваме несъвършените условия зависи от действието на ума, а действието на ума зависи от осъзнаването на силата. Ето защо колкото по-осъзнати сме за единството си с източника на силата, толкова по-голяма ще е способността ни да контролираме и овладяваме всички условия. 6. Големите идеи имат склонността да отстраняват по-малките, затова е добре да поддържате идеи, които са достатъчно големи да противодействат и унищожат всички малки или нежелани тенденции. Това премахва многобройните дребни и досадни препятствия от пътя ви. Освен това започвате да усещате присъствието на един по-голям мисловен свят, увеличавате своите умствени способности и сте в състояние да постигнете нещо стойностно. 7. Това е една от тайните на успеха, един от методите за постигане на победата, едно от завоеванията на вселенския ум. Той мисли пространно. Съзидателните енергии на ума се справят с еднаква лекота както с малките, така и с големите ситуации. Умът е еднакво присъстващ в безкрайно голямото и в безкрайно малкото. 8. Когато осъзнаем тези факти, свързани с ума, разбираме как можем да предизвикаме в живота си което и да е условие, като създадем съответстващите условия в съзнанието. Защото всичко, задържало се известно време в съзнанието, се отпечатва върху подсъзнанието и така става модел, който съзидателната енергия ще вплете в живота и средата ни. 9. По този начин се създават условията и човек открива, че животът му е просто отражение на преобладаващите мисли в ума му, на цялостната умствена нагласа. Тогава той разбира, че науката на правилното мислене е науката, която включва всички други науки. 10. От тази наука научаваме, че всяка мисъл създава отпечатък в ума, че тези отпечатъци пораждат умствени тенденции, а те от своя страна, характер, умствени способности и цел, и че съчетаното действие на характер, способности и цел определя преживяванията, които ще срещнем в живота. 11. Тези преживявания се появяват по силата на закона на привличането. Благодарение на него срещаме във външния свят това, което съответства на нашия вътрешен свят. 12. Преобладаващите мисли, или умствената нагласа, е магнитът, а според закона подобните неща се привличат. В резултат на това умствената нагласа неизменно ще привлече условията, които отговарят на природата й. 13. Тази умствена нагласа е нашата личност и е съставена от мислите, които сме създавали в ума си. Ето защо, ако искаме да променим условията, трябва да променим мисленето си. Това на свой ред ще промени умствената ни нагласа, а тя – личността ни. Оттам ще се променят хората, условията и преживяванията, които ще срещаме в живота си. 14. Промяната на умствената нагласа обаче не е лесна работа, и все пак с упорити усилия това може да се постигне. Умствената нагласа има за модел снимките, фотографирани върху мозъка. Ако не харесвате образите, унищожете негативите и създайте нови снимки. Това е изкуството на визуализацията. 15. Щом направите това, ще започнете да привличате нови неща, които ще съответстват на новите снимки. За да направите това, отпечатайте в ума си съвършена картина на желанието, което искате да приеме форма в живота ви, и продължавайте да поддържате тази картина в ума си, докато резултатите бъдат постигнати. 16. Ако желанието е такова, че изисква проявата на решителност, способност, талант, смелост,
сила или друга духовна сила, тези неща са от първостепенна важност в картината, затова ги вградете в нея, те са животът на картината, чувството, което в съчетание с мисълта създава неустоимия магнетизъм, притеглящ към вас нужните ви неща. Давайки живот на картината, те й дават растеж, а задействан ли е растежът, резултатът на практика е гарантиран. 17. Смело се стремете към най-висшите постижения във всичко, което е възможно да предприемете, защото силите на ума са винаги готови да спомогнат за превръщането на целенасоченото желание в дела, постижения и събития. 18. Добра илюстрация на действието на тези сили на ума е начинът, по който се формират всички наши навици. Правим нещо, повтаряме го, отново и отново, докато то стане лесно и едва ли не автоматично. Същото правило важи за разрушаването на който и да е навики, най-вече на лошите. Спираме да правим нещо, после го избягваме отново и отново, докато напълно се освободим от него. И ако понякога не успяваме, това не е повод да губим надежда, защото законът е безусловен и непобедим и признава всяко наше усилие, всеки наш успех, дори когато усилията и успехите ни са периодични. 19. Възможностите, които този закон ви дава, са неограничени. Имайте смелостта да повярвате в своя идеал. Помнете, че природата е пластична и податлива към идеала. Мислете за него като за свършен факт. 20. Истинската битка на живота е битка на идеите. В тази битка малцинството е срещу мнозинството, от едната страна е конструктивната, съзидателна мисъл, а от другата – деструктивната, негативна мисъл. Съзидателната мисъл се владее от идеала, пасивната мисъл – от проявленията. И от двете страни има учени, образовани и делови хора. 21. От съзидателната страна са хората, които прекарват живота си в лаборатории, пред микроскопи и телескопи, рамо до рамо с първенците в търговския, политическия и научния живот. От негативната страна са хората, които прекарват времето си в изследване на закона и прецедентите, които бъркат религията с теологията, държавниците, които смятат, че правото е на страната на силните, и милионите, които предпочитат прецедента пред прогреса, които все гледат назад, а не напред, които виждат външния свят, но не знаят нищо за вътрешния. 22. В края на краищата съществуват само тези две категории и всеки трябва да заеме мястото си или от едната, или от другата страна, да избере дали да върви напред или назад. Няма неподвижност в свят, който е в непрестанно движение. Опитът за неподвижност насърчава и принуждава към произволни и нехармонични проявления на закона. 23. Това, че се намираме в период на преход, се доказва от неспокойствието, видно навсякъде. Човешкото недоволство е като тътене на небесната артилерия, който започва с ниски, заплашителни тонове и се засилва, докато звукът запрескача от облак на облак и светкавицата разцепи въздуха и земята. 24. Тези, които стоят на най-предните постове в индустриалния, политическия и религиозен свят, се обръщат с тревожен зов един към друг. Опасността и несигурността на позицията, която заемат и се опитват да задържат, с всеки миг стават все по-явни. Зората на новата епоха неизбежно възвестява, че съществуващият ред на нещата не може да продължава. 25. Основният въпрос между стария и новия строй, нерешеният социален проблем е изцяло свързан с убеждението в умовете на хората, касаещо природата на Вселената. Когато осъзнаят, че трансцендентната сила на духа или космическия ум е във всеки индивид, ще е възможно постановяването на закони, които ще взимат предвид свободата и правата на мнозинството, а не привилегиите на малцинството. 26. Докато хората възприемат космичната сила като сила, несвойствена на човечеството, ще е сравнително лесно една мнима привилегирована класа да управлява като наместници на Бога, въпреки негодуванието на народа. Ето защо истинският стремеж на демокрацията е да възвеличи и освободи божествеността на човешкия дух и да признае, че силата идва единствено отвътре, че никое човешко същество няма повече сила от друго, освен когато тя доброволно му се предоставя. Старият строй се опитваше да ни внуши, че законът е над законотворците, в това се корени социалното престъпление във всички свои форми на привилегии и неравноправие на личността, на институционализиране на фаталистичната доктрина за богоизбраността. 27. Божественият ум е вселенският ум.
Той не прави изключения, няма любимци, не действа, воден от капризи, гняв, ревност или ярост. Нито пък може да се повлияе от ласкателство и придумване да даде на някого нещо, което той смята, че е необходимо за щастието или дори за съществуването му. Божественият ум не прави изключения в полза на който и да е индивид. Но когато индивидът разбере и осъзнае своето единство с вселенския принцип, ще изглежда така, сякаш той бива облагодетелствен, тъй като ще е открил източника на здравето, богатството и силата. 28. Упражнението тази седмица изисква да се концентрирате върху истината. Опитайте да осъзнаете, че истината ще ви освободи, т.е. че никой не може да попречи на вашия съвършен успех, когато се научите да прилагате научните методи и принципи на правилното мислене. Осъзнайте, че проявявате във външна форма своите присъщи душевни сили. Осъзнайте, че тишината предлага винаги достъпна и почти неограничена възможност да се пробудите за най-висшето възприятие на истината. Опитайте да разберете, че самото всемогъщество е абсолютна тишина, всичко друго е промяна, активност, ограничение. Ето защо мисловната концентрация в тишина е истинският метод за достигане, пробуждане и дори изразяване на приказната потенциална сила на вътрешния свят. Възможностите за трениране на мисълта са безкрайни, последствията – трайни, и въпреки това малцина си правят труда да насочат мислите си по канали, които ще им донесат полза, като вместо това оставят всичко на случайността. Орисън Мардън, проверете наученото, 201. В какво се състои истинската тайна на силата? В осъзнаването на силата, защото всичко, което осъзнаем, неминуемо се проявява в обективния свят и получава осезаемо изражение. 202. Кой е източникът на тази сила? Вселенският ум, от който произхождат всички неща и който е единен, неделим. 203. Как се проявява тази сила? Чрез индивида, всеки индивид е проводник, по който тази енергия намира обособена форма. 204. Как можем да се свържем с това всемогъщество? Мисленето е нашата способност да въздействаме на тази вселенска енергия, а това, което мислим, е това, което се създава в обективния свят. 205. Какъв е резултатът от това откритие? Резултатът е удивителен, тъй като разкрива безпрецедентни и неограничени възможности. 206. Тогава как можем да премахнем несъвършените условия? Като осъзнаем своето единство с източника на силата. 207. Кое е едно от отличителните качества на вселенския ум? Пространното мислене. Вселенският ум поддържа идеи, достатъчно големи да противодействат и унищожат всички дребни и досадни препятствия. 208. Как се появяват в живота ни преживяванията? Чрез закона на привличане. 209. Кое определя как ще действа този закон? Цялостната ни умствена нагласа. 210. Кой е основният проблем между стария и новия строй? Основният проблем е убеждението по отношение природата на Вселената. Старият строй се опитва да се придържа към фаталистичната доктрина за богоизбраност. Новият строй признава божествения произход на индивида и демократичните взаимоотношения между хората. Част 22. Духовните семена. В тази част ще откриете, че мислите са духовни семена, които когато се посадят в подсъзнанието, са склонни да покълват и израстват, но за жалост плодът им често не ни е по вкуса. Различните форми на възпаление, парализа, нервност и други болестни състояния обикновено са проявление на страх, тревога, мъчително безпокойство, ревност, омраза и т.н. Жизнените процеси се извършват по два ясно очертани метода. Първият се състои в поемането и използването на хранителен материал, нужен за изграждането на клетките. Вторият – в разграждането и изхвърлянето на отпадъчния материал. Животът се базира на тези две активности – конструктивна и деструктивна, и тъй като храната, водата и въздухът са единствените необходими елементи за изграждането на клетките, логично би било проблемът с удължаването на живота да не е много труден. Колкото и странно да изглежда, причината за всички болести, с малки изключения, е втората – деструктивната активност. Отпадъчният материал се натрупва и насища тъканите, което води до автоинтоксикация. Тя може да бъде частична или цялостна. В първия случай смущението е локално, във втория засяга цялата система.
В такъв случай за излекуването на болестите трябва да увеличим притока и разпределението на жизнената енергия из цялата система и това може да бъде направено само като отстраним мислите на страх, тревога, ревност, омраза и всякакви други деструктивни мисли, които износват и разрушават нервите и жлезите, контролиращи отделянето и изхвърлянето на отровните отпадъчни вещества. Питателната храна и подсилващите средства не могат да дадат живот, защото те са само вторични проявления на жизнената сила. Първичното проявление на живот и начинът да се свържете с него са обяснени в тази част. 1. Познанието е безценно, защото с неговото приложение можем да направим бъдещето си такова, каквото искаме да бъде. Когато осъзнаем, че характерът, средата, способностите и физическото ни състояние в настоящето са резултат от минали модели на мислене, ще започнем да оценяваме познанието. 2. Ако здравословното ни състояние не е такова, каквото бихме желали, трябва да изследваме своя начин на мислене. Нека си спомним, че всяка мисъл създава отпечатък върху ума, всеки отпечатък е семе, което ще потъне в подсъзнанието и ще създаде тенденцията да привлича други подобни мисли, и докато се усетим, ще имаме реколта, която ще трябва да приберем. 3. Ако тези мисли съдържат болестотворни микроби, ще поженем болест, разруха, слабост, неуспех. Въпросът е, какво мислим, какво създаваме, каква трябва да е реколтата? 4. Ако става дума за физическо състояние, което е необходимо да се промени, от полза ще е законът, управляващ визуализацията. Изградете умствен образ на физическо съвършенство, задръжте го в ума, докато бъде абсорбиран от съзнанието. Мнозина са елиминирали хронични заболявания по този начин за няколко седмици, а хиляди са победили и унищожили всякакви форми на физически смущения за броени дни, понякога за минути. 5. Умът упражнява контрол над тялото чрез закона на вибрацията. Знаем, че всяко умствено действие е вибрация. Знаем също, че всички форми са просто начини на движение, скорост на вибриране. Ето защо всяка една вибрация мигновено променя всеки атом в тялото, оказвайки въздействие върху всяка клетка и предизвиквайки цялостна химична промяна във всяка група клетки. 6. Всичко във Вселената е това, което е, поради своята степен на вибриране. Променете тази степен на вибриране и ще промените природата, качеството и формата. Необятната панорама на природата, видима и невидима, е в непрестанна промяна именно поради промяната на степента на вибрация. Тъй като мисълта е вибрация, ние също можем да упражняваме тази сила. В състояние сме да променяме вибрацията и така да предизвикаме всяко състояние, което желаем да се прояви в тялото ни. 7. Всички ние използваме тази сила по всяко време. Проблемът е, че повечето от нас го правят несъзнателно и така пораждат нежелателни резултати. Трябва да я използваме интелигентно и да пораждаме само желани резултати. Това не бива да е трудно, тъй като всички сме имали достатъчно преживявания, за да знаем кое предизвиква приятни усещания в тялото и кое – неприятни. 8. Нужно е само да се консултираме с опита си. Когато мисълта ни е била възвишена, прогресивна, конструктивна, смела, блага, благородна, изобщо привлекателна, сме активирали вибрации, които са породили определени резултати. Когато мисълта ни е била изпълнена с завист, омраза, ревност, критичност или друга от стотиците форми на дисхармония, активираните вибрации са носили резултати от друг характер и всяка от тези вибрационни скорости, ако е била поддържана, е кристализирала във форма. В първия случай резултатът е бил умствено, нравствено и физическо здраве, във втория – болест и липса на хармония. 9. Ето че можем да разберем нещо за силата, която умът притежава върху тялото. 10. Обективният ум оказва определени въздействия върху тялото, които лесно се познават. Например, някой ви казва нещо, което намирате за особено абсурдно, и започвате да се смеете така, че цялото ви тяло се тресе, което показва, че мисълта има контрол над мускулите, или пък чувате нещо, което събужда съчувствието ви и очите ви се пълнят със сълзи, което показва, че мисълта контролира жлезите в тялото. Когато пък се разгневите от казаното, кръвта отцветява лицето ви, което показва, че мисълта контролира кръвообращението. Но тъй като тези преживявания са все резултат от действието на обективния ум върху тялото, ефектът има временен характер и скоро отминава, без да промени ситуацията. 11.
Нека видим как се различава действието на подсъзнателния ум. Получавате нараняване, хиляди клетки незабавно започват работа по излекуването, за няколко дни или седмици всичко е завършено. Може да счупите кост. Няма хирург на земята, който да е в състояние да спои частите. Разбира се, той може да намести костта, но субективният ум веднага ще започне процеса по спояване и не след дълго костта ще е здрава като преди. Поглъщате отрова, субективният ум веднага ще открие опасността и ще положи яростни усилия да я елиминира. Може да се заразите с опасен бацил, субективният ум мигновено ще започне да изгражда стена около засегнатата област и да унищожава инфекцията, абсорбирайки я в белите кръвни телца, които ще осигури за целта. 12. Тези процеси на подсъзнателния ум обикновено се извършват без нашето знание и нареждане и стига да не се намесваме, резултатът ще е отличен. Но тъй като тези милиони клетки, работещи по възстановяването, са надарени с разум и откликват на мисълта ни, те често са парализирани и обезсилени от нашите мисли на страх, съмнение и мъчителна тревожност. Те са като армия от работници, готови да се заловят с важна работа, но всеки път едва щом започнат, се обявява стачка или пък плановете се променят, докато накрая те се обезсърчат и вдигнат ръце. 13. Пътят към доброто здраве се базира на закона на вибрацията, който е основата на цялата наука. Този закон се задейства от ума, от вътрешния свят. Това е въпрос на индивидуални усилия и практика. Нашият свят на сила е вътре. Ако сме съобразителни, няма да пилеем време и усилия в опити да се занимаваме с следствията във външния свят, който е само отражение. 14. Вместо това винаги ще откриваме причината във вътрешния свят. И като променяме причината, ще променяме следствието. 15. Всяка клетка в тялото ви притежава разум и ще откликне на вашето нареждане. Клетките са творци и ще сътворят точно този модел, който вие им дадете. 16. Следователно, когато пред субективния ум бъдат поставени образи на съвършенство, съзидателните енергии ще построят съвършено тяло. 17. Мозъчните клетки са конструирани по същия начин. Качеството на мозъка се обославя от умственото състояние, от умствената нагласа, така че ако към субективния ум се предават нежелателни настроения, те на свой ред ще бъдат прехвърлени на тялото. От тук става ясно, че ако искаме тялото да проявява здраве, сила и жизненост, това трябва да бъде доминиращата мисъл. 18. Знаем, че всеки елемент в човешкото тяло е резултат от определена степен на вибрация. 19. Знаем, че действието на ума е степен на вибрация. 20. Знаем, че по-високата степен на вибрация управлява, променя, контролира или унищожава по-ниската. 21. Знаем, че степента на вибрация се определя от характера на мозъчните клетки. 22. И накрая, знаем как да създаваме тези клетки. 23. Следователно знаем как да извършим всяка физическа промяна в тялото, която желаем, и след като разполагаме с дотук действащо познание за силата на ума, сме си дали сметка, че практически няма ограничение за способността ни да се настроим в хармония с естествения закон, който е всемогъщ. 24. Това влияние или контрол на ума върху тялото среща все по-широко разбиране и днес много лекари разглеждат въпроса с най-сериозно внимание. Доктор Алберт Шофилд, написал няколко важни книги по темата, казва: въпросът за терапията на ума все още бива пренебрегван в медицинските съчинения като цяло. В книгите по физиология не се споменава за централната контролираща сила, която управлява тялото за негово добро, а за властта на ума над тялото се говори рядко. 25. Без съмнение много лекари лекуват нервните болести с функционален произход мъдро и успешно, но според нас познанието, което те демонстрират, не е преподавано в университета, нито научено от книгите, а интуитивно и емпирично. 26. Това не бива да е така. Силата на менталната терапия трябва да бъде предмет на задълбочено, обособено и научно обучение във всеки медицински университет. Бихме могли да продължим да разглеждаме подробно въпроса за погрешното лечение, или липсата на такова, и да опишем катастрофалните последици в тези случаи на небрежност, но това е много неприятна задача. 27. Няма съмнение, че малцина пациенти осъзнават колко много могат да направят за себе си.
Болният може сам да ръководи своята терапия, успокоявайки тревожния ум с мисли на радост, надежда, вяра и любов или като увлича ума в редовна умствена работа и му предлага възможности, върху които да се съсредоточи, отклонявайки мисълта от болестта. 28. За упражнението тази седмица се концентрирайте върху прекрасния стих на Тенисън. 29. Говори с него, той те чува. Това е среща между дух и дух. По-близо е той от поетия дъх. По-непосредствено свързани сте, от едната ръка с другата. 30. После се опитайте да осъзнаете, че когато действително говорите с него, сте в контакт с всемогъщото. Това осъзнаване и признаване на всемогъщата сила бързо ще унищожи всяка форма на болест и страдания и ще ги замени с хармония и съвършенство. 31. После си спомнете, че според някои хора болестите и страданията са пратени от Бога. Ако това е така, значи всеки лекар, хирург, всяка медицинска сестра въстава срещу Божията воля и болниците и санаториумите са места, където се проявява бунт, а не милосърдие. Разбира се, твърдението бързо се разкрива като абсурдно, въпреки че все още мнозина поддържат тази идея. 32. Нека мисълта ви се спре на факта, че до неотдавна теологията се опитваше да внуши съществуването на невъзможен творец, който създава същества, способни да грешат, а после ги наказва да страдат вечно за тези грехове. Неизбежният резултат от подобен род удивително невежество, разбира се, е пораждането на страх, вместо любов, и след 2000 години на такава пропаганда днес теологията усърдно се е захванала да се извинява заради християнството. 33. Тогава много лесно ще оцените идеалния човек, човека, направен по образ и подобие на Бога, и ще разберете ума, от който всичко произхожда и който създава и поддържа всичко съществуващо. Всички сме просто части от едно изумително цяло, на което Бог е душата, а природата – тяло. Поп, възможността следва възприятието, действието следва вдъхновението, растежът следва познанието, величието следва напредъка. Духовното е винаги първо, после идва трансформацията в безкрайните и неограничени възможности за постижение. Проверете наученото. 211. Как могат да бъдат елиминирани болестите? Като се настроим в хармония с естествения закон, който е всемогъщ. 212. Какъв е процесът на настройване в хармония? Осъзнаването, че човекът е духовно същество и че този дух неизменно е съвършен. 213. Какъв е резултатът? Съзнателното признаване на това съвършенство, отначало интелектуално, а после и емоционално, води до неговото проявление. 214. Защо това е така? Защото мисълта е духовна, следователно съзидателна. Затова, като установява взаимна връзка с своя обект, тя го проявява. 215. Кой естествен закон действа тук? Законът на вибрацията. 216. Защо управлява той? Защото по-високата степен на вибрация овладява, изменя, контролира или унищожава по-ниската степен на вибрация. 217. Призната ли е като цяло системата за ментална терапия? Да, милиони хора в тази страна се възползват от нея под една или друга форма. 218. Какъв е резултатът от мисловна система? За пръв път в човешката история най-висшата способност на човека да разсъждава може да бъде удовлетворена от нагледна истина, която бързо се разпространява по целия свят. 219. Приложима ли е тази система към други форми на търсене и предлагане? Тя ще отговори на всяко човешко изискване и потребност. 220. Научна или религиозна е тази система? И двете. Истинската наука и истинската религия са сестри-близначки. Където отиде едната, другата неизменно я следва. Част 23. Законът на успеха е да служим. В тази част ще откриете, че парите са вплетени в цялостната тъкан на съществуването ни, че законът на успеха е в служенето, че получаваме това, което даваме, ето защо да даваме трябва да бъде привилегия за нас. Вече знаем, че мисълта е съзидателната активност зад всяко конструктивно начинание. Ето защо не бихме могли да дадем нещо с по-голяма практическа стойност от мисълта си. Съзидателната мисъл изисква внимание, а способността за внимание, както вече открихме, е оръжието на свръхчовека. Вниманието развива концентрацията, а концентрацията развива духовната сила.
Духовната сила е най-могъщата сила в Вселената. Това е науката, която обхваща всички други науки. Изкуството, което повече от всяко друго е приложимо към човешкия живот. В овладяването на тази наука и изкуство има възможност за постоянен напредък. Това усъвършенстване не се постига за 6 дни, нито за 6 седмици или 6 месеца. Това е работа за цял живот. Липсата на движение напред е движение назад. Поддържането на позитивни, конструктивни и неегоистични мисли неизбежно ще има трайни последици за добро. Балансирането е основният принцип в Вселената. Природата непрестанно се стреми към равновесие. Когато нещо се изпрати, нещо друго трябва да се получи, иначе ще се образува вакуум. Съблюдавайки това правило, със сигурност ще се облагодетелствате в такава степен, че това напълно да оправдае усилията ви в тази посока. 1. Паричното съзнание е умствена нагласа. Той е отворената врата към артериите на търговията. Той е възприемчива нагласа. Желанието е притеглящата сила, която задвижва потока, а страхът е основното препятствие, което спира или напълно обръща посоката на потока, отдалечавайки го от нас. 2. Страхът е полярната противоположност на паричното съзнание. Той е бедняшкото съзнание и тъй като законът е неизменен, ние получаваме точно това, което даваме. Ако се боим, ще получим това, от което се боим. Парите са вплетени в цялостната тъкан на съществуването ни. Те привличат най-добрите мисли на най-добрите умове. 3. Правим пари, като създаваме приятелства и разширяваме своя кръг от приятели, като правим пари за тях, като им помагаме, като им услужваме. В такъв случай първият закон на успеха е служенето, което на свой ред има за основа почтеността и справедливостта. Онзи, който не е честен в намерението си, е просто невежа, той не е успял да разбере фундаменталния закон на обмяната и повече от сигурно е, че ще загуби. Може и да не го знае, може да си мисли, че побеждава, но е обречен на провал. Той не може да излъже безграничното. Законът на равновесието ще изиска от него око за око, зъб за зъб. 4. Силите на живота са подвижни. Те са съставени от нашите мисли и идеали, които на свой ред се моделират във външна форма. Важното е да поддържаме ума си отворен за новото, да разпознаваме възможностите, да се интересуваме по-скоро от пътя, отколкото от целта, да търсим удоволствието по-скоро в преследването, отколкото в притежаването. 5. Можете да се превърнете в магнит за парите, но преди това трябва да помислите как можете да правите пари за другите. Ако притежавате нужната проницателност да забелязвате и използвате възможностите и благоприятните условия и да разпознавате кое си струва, ще сте в състояние да се възползвате от тях, но най-големият успех ще дойде, когато имате възможност да помагате на другите. Това, което носи полза на вас, трябва да носи полза на всички. 6. Благородната мисъл е изпълнена с сила и жизненост. А егоистичната мисъл съдържа семето на разложението, такава мисъл ще се разпадне и изчезне. Велики финансисти като Морган са просто канали за разпределението на богатството. Огромни количества пари идват и си отиват, но еднакво опасно би било да се спре и изтичането, и приходът им. И двата края трябва да останат отворени. Така най-големият ни успех ще дойде с осъзнаването, че да даваме е също толкова съществено, колкото и да получаваме. 7. Ако признаем всемогъщата сила, източникът, от който получаваме всичко, ще настроим съзнанието си към нея по такъв начин, че постоянно ще привличаме всичко, което ни е необходимо, и ще открием, че колкото повече даваме, толкова повече получаваме. Даването в случая се изразява в служене. Банкерът дава парите си, търговецът, стоката си, авторът, мисълта си, занаятчията, умението си. Всички имат нещо, което да дадат, но колкото повече дават, толкова повече получават и колкото повече получават, толкова повече имат възможност да дават. 8. Финансистът получава много, защото дава много. Той мисли. Той много рядко е човек, който оставя някой друг да мисли вместо него. Той иска да знае как ще бъдат гарантирани резултатите. Трябва да му покажете и когато успеете да го направите, той ще предостави средствата, от които стотици и хиляди хора може да се облагодетелстват, и неговият успех ще е толкова по-голям, колкото по-голям успех постигнат те.
Морган, Рокфелер, Карнеги и други не са забогатели, защото са влагали пари в неспособни хора. Напротив, именно защото с парите си са помагали на други хора, те са станали най-богатите хора в най-богатата страна на Земята. 9. Обикновеният човек е лишен от задълбочено мислене. Той приема чуждите идеи и ги повтаря като папагал. Не е трудно да твърдим това, трябва само да си представим начина, по който се формира общественото мнение. Именно това послушно отношение от страна на голямото мнозинство, което сякаш няма нищо против да остави няколко души да мислят вместо него, е дало възможност на тези малцина в много страни да узурпират подстъпите към властта и да държат в покорство милиони хора. Съзидателното мислене изисква внимание. 10. Силата на вниманието се нарича концентрация и се управлява от волята. Ето защо трябва да откажем да се концентрираме или да мислим за друго, освен за нещата, които желаем. Мнозина постоянно концентрират мисълта си върху тъжни неща, загуби и дисхармонични състояния. И тъй като мисълта е съзидателна, логично следва, че тази концентрация неизбежно води до още повече загуба, тъга и дисхармония. Как би могло да е другояче? От друга страна, когато в живота ни се появи успех, печалба или друго желано състояние, концентрацията върху неговото въздействие естествено ще го умножи. От тук следва, че изобилието води до още по-голямо изобилие. 11. Начинът да използваме разбирането на този принцип в деловия свят е обяснен от господин Аткинсън в напреднала мисъл. Той казва. 12. Каквото и друго да или да не е, духът трябва да бъде смятен за същността на съзнанието, субстанцията на ума, реалността в основата на всяка мисъл. И тъй като всички идеи са фази на активността на съзнанието, ума или мисълта, от това следва, че само единствено в духа се открива основният факт, истинското нещо, истинската идея. 13. Имайки предвид това, нима не е основателно да твърдим, е истинското разбиране на духа и неговите закони на проявление са най-практичното нещо, което практичният човек може да се надява да намери. Нима не е сигурно, че ако само осъзнаят този факт, практичните хора по света ще си потрушат краката в желанието да стигнат там, където ще могат да се здобият с това познание за законите на духовното. Тези хора не са глупаци. Трябва само да проумеят този фундаментален факт, за да тръгнат в посоката на онова, което е същността на всяко постижение. 14. Нека ви дам конкретен пример. Тук в Чикаго познавам мъж, когато винаги бях смятал за голям материалист. В живота си той бе отбелязал няколко успеха, а също и няколко поражения. Последния път, когато говорих с него, той направо я беше закъсал, като се има предвид предишното му финансово състояние. Изглеждаше така, сякаш наистина бе изчерпал възможностите си, тъй като отдавна не беше в първа младост и идеите не му хрумваха така лесно и често, както някога. 15. Та той ми каза горе-долу следното. Знам, че всички неща в бизнеса, които носят успех, са резултат от мисълта, всеки глупак знае това. В момента май ми липсват мисли и добри идеи. Но ако това учение за всемогъществото на ума е вярно, за индивида би трябвало да е възможно да постигне директна връзка с безграничния ум, а в него би трябвало да са всичките добри идеи, които човек с моята смелост и опит може да приложи на практика в бизнеса и да постигне голям успех. Звучи ми добре и ще взема да пробвам. 16. Това се случи преди около 2 години. Онзи ден отново чух за въпросния човек. Докато разговарях с мой приятел, го попитах, какво стана с приятеля Ниха. Успя ли да си стъпи на краката? Приятелят ми ме погледна с очудване. Нима не знаеш за големия му успех? Той е управител на компанията. Назовавайки концерн, който бе постигнал феноменален успех през последните година и половина и благодарение на своята реклама е известен от единия до другия край на страната, както и в чужбина. Той е човекът, дал голямата идея на концерна. Вече е направил 500 000 и бързо напредва към 1 000 000, всичко това за година и половина. Не бях направил връзка между този човек и въпросното начинание, въпреки че знаех за удивителния успех на компанията. Историята е вярна и горе споменатите факти ни най-малко не са преувеличени. 17. Е, какво ще кажете за това? Лично на мен ми се струва, че човекът действително е направил директна връзка с безграничния ум, с духа, и когато го е открил, го е накарал да работи за него. Използвал го е в своя бизнес. 18. Надявам се,
че това не ви звучи като светотатство и богохулство, не такова е намерението ми. Махнете загатването за личност, или оголемен образ на човешката природа, от представата за безграничното и ще останете с представата за безгранична сила присъствие, квинтесенцията на която е съзнанието, всъщност духът. И тъй като този човек също трябва да бъде прият като проявление на духа, няма нищо светотатско в идеята той, който е духът, да е постигнал такава хармония със своя източник, че да е в състояние да прояви и най-малката степен на неговата сила. Всички ние много или малко правим това, когато използваме ума в посоката на съзидателно мислене. Този човек е направил повече, подходил е по изключително практически начин. 19. Не съм го питал за този негов подход, макар че имам намерение да го направя при първа възможност. Той обаче не само е черпел от безграничния запас за идеите, които са му трябвали и които са ядрото на успеха му, но е използвал съзидателната сила на мисълта, като е изградил идеалистичен модел на това, което се е надявал да прояви в материална форма, и е внасил промени и подобрения от време на време, започвайки с едни по-общи очертания в посока към завършения детайл. По моя преценка това са фактите в случая, съдейки не само от спомените за разговора ни преди 2 години, но и от сходството с преживяванията на други бележити хора, постигнали подобни проявления на съзидателната мисъл. 20. Онези, които не харесват идеята да използват помощта на безграничната сила в своята работа в материалния свят, трябва да помнят, че ако безграничното имаше и най-малките възражения в това отношение, въпросният успех никога нямаше да се случи. Безграничното е напълно способно да се грижи за себе си. 21. Духовността е практична, много практична, дълбоко практична. Тя дава познанието, че духът е истинското нещо, единственото нещо и че материята е нещо пластично, което духът може да създава, моделира, манипулира, оформя според желанието си. Духовността е най-практичното нещо на света, единственото наистина и напълно практично нещо, което съществува. 22. Тази седмица се концентрирайте върху факта, че човек не е тяло с дух, а дух с тяло и че именно за това неговите желания не могат да му донесат трайно удовлетворение, ако не са насочени към духовното. Следователно парите нямат друга стойност, освен тази да породят условията, които желаем, и тези условия са неизменно хармонични. Хармоничните условия изискват да няма оскъдица, затова ако изглежда, че има такава, трябва да осъзнаем, че идеята на парите, душата на парите, е служенето и когато тази мисъл приеме форма, към вас ще се отворят канали, по които да получавате, и с удовлетворение ще знаете, че духовните методи са напълно практични. Ние открихме, че преднамереното, систематично мислене в посока към дадена цел развива тази цел до завършена форма, така че можем да сме напълно сигурни в резултата на нашия динамичен експеримент. Франсис Ларимър Уорнър. Проверете наученото. 221. Кой е първият закон на успеха? Служенето. 222. Как можем да бъдем от най-голяма полза? Като поддържаме отворено съзнание. Като се интересуваме повече от пътя, отколкото от целта, повече от преследването на целта, отколкото от притежаването й. 223. Какъв е резултатът от егоистичната мисъл? Тя съдържа семето на своето разложение. 224. Как ще постигнем своя най-голям успех? Като признаем факта, че да даваш е също толкова важно, колкото и да получаваш. 225. Защо финансистите често постигат голям успех? Защото мислят сами. 226. Защо във всички страни по света мнозинството е послушно и очевидно доброволно оръдие в ръцете на малцина? Защото мнозинството оставя на тези малцина да мислят вместо него. 227. До какво води съсредоточаването на мислите върху тъгата и загубата? До повече тъга и повече загуба. 228. До какво води съсредоточаването на мисълта върху печалбата? До повече печалба. 229. Използва ли се този принцип в света на бизнеса? Това е единственият принцип, който се използва и може да се използва, няма друг. Фактът, че той може да се използва несъзнателно, не променя положението. 230. Кое е практическото приложение на този принцип? Фактът,
че успехът е следствие, а не причина и ако искаме да гарантираме желаното следствие, трябва да установим причината, идеята, мисълта, която поражда следствието. Подхранвайте своя ум с велики мисли. Вярата в героичното създава героите. Дизраели, част 24, алхимия. Тази част е последният урок. Ако сте практикували всяко от упражненията в продължение на няколко минути всеки ден, ще сте открили, че можете да получите от живота точно това, което искате, като първо заложите в живота това, което искате. Тогава вероятно ще се съгласите с ученика, който каза, мисълта е направо поразителна, толкова огромна, достъпна, определена, разумна и използваема. Плодовете на това познание са, така да се каже, дар от боговете. Истината е тази, която освобождава човека, не само от всяка липса и ограничение, но и от тъгата, тревогата и грижата. Нима не е прекрасно осъзнаването, че този закон не предпочита едни за сметка на други, че няма значение какви са мисловните ви навици. Пътят е подготвен. Ако имате склонност към религиите, най-великият религиозен учител, който светът познава, е изложил пътя толкова просто, че всички да могат да го последват. Ако умът ви има слабост към физическата наука, законът ще действа с математическа сигурност. Ако пък ви влече философията, Платон и Емерсън може да са вашите учители, във всеки от тези случаи обаче сте в състояние да постигнете онази сила, на която е невъзможно да се припише ограничение. Предполагам, че разбирането на този принцип е тайната, която древните алхимици напразно са търсили, защото той обяснява как златото на ума може да бъде трансформирано в злато в сърцето и в ръката. 1. Когато учените за пръв път поставили Слънцето в центъра на Слънчевата система, а Земята завъртели около него, това предизвикало огромно учудване и ужас. Цялата идея била очевидно погрешна, нямало нищо по-сигурно от това, че Слънцето се движи по небето, всеки можел да види как то залязва зад възвишенията на запад и потъва в морето. Други учени възмутено отхвърляли идеята като абсурдна, но най-после доказателството е достатъчно убедително за всички. 2. Описваме камбаната като тяло, издаващо звук, но знаем, че всичко, което камбаната може да направи, е да породи вибрации във въздуха. Когато тези вибрации достигнат скорост от 16 в секунда, умът регистрира звук. Умът е в състояние да чуе вибрации с скорост от 38 000 в секунда. Когато броят им надвиши това число, всичко отново е тишина. Ето защо звукът не е в камбаната, а в ума ни. 3. За Слънцето казваме и дори мислим, че излъчва светлина, но в същото време знаем, че то просто излъчва енергия, която предизвиква вибрации в етера с скорост от 400 билиона в секунда, пораждайки така наречените светлинни вълни, така че това, което наричаме светлина, е просто форма на енергия и единствената съществуваща светлина е усещането, създадено в ума от движението на вълните. Когато броят на вибрациите се увеличава, светлината се променя в цвят, като всяка промяна на цвета се предизвиква от по-кратки и по-бързи вибрации. И така, макар да казваме, че розата е червена, тревата зелена, а небето синьо, знаем, че цветовете съществуват само в ума и представляват усещанията, които изпитваме като резултат от вибрациите на светлинните вълни. Когато вибрациите спаднат под 400 билиона в секунда, те вече не ни въздействат като светлина, а като топлина. Очевидно е, че не можем да разчитаме на доказателствата на сетивата за информацията, свързана с реалността на нещата. Ако разчитахме, би трябвало да вярваме, че Слънцето обикаля около Земята, че светът е плосък и че звездите са малки светлинки, а не огромни слънца. 4. В такъв случай теорията и практиката на всяка метафизична система има за сфера на действие познаването на истината, свързана с човека и света, в който той живее, познанието за това, че за да изразяваме хармония, трябва да поддържаме хармонични мисли, за да изразяваме здраве, трябва да имаме здравословни мисли, за да изразяваме изобилие, трябва да имаме мисли на изобилие. За тази цел трябва да отменим показанията на сетивата. 5. Когато осъзнаете, че всяка форма на болест, страдание, оскъдица и ограничение е просто резултат от неправилно мислене, ще сте познали истината, която ще ви освободи. Ще разберете как можете да преместите планини. Ако тези планини са изградени само от съмнение, страх, недоверие и други форми на обезкуражаване, те въпреки всичко са реални и трябва не само да бъдат преместени, а хвърлени в морето. 6.
Вашата основна задача е да убедите себе си в истината на тези твърдения. Когато успеете, без проблеми ще изпълните мислите си с тази истина, а както бе оказано, истината съдържа жизнен принцип и за това ще се прояви. 7. Тези, които лекуват болести чрез ментални методи, са познали тази истина и ежедневно я демонстрират в своя живот и в живота на други хора. Те знаят, че животът, здравето и изобилието са вездесъщи, изпълващи цялото пространство, знаят, че онези, които допускат проявата на болест или липса в живота си, все още не са постигнали разбиране за този велик закон. 8. Тъй като всички условия са творение на мисълта, т.е. са напълно ментални, болестта и липсата са просто условия на ума, при които човек не е съумял да долови истината. С премахването на грешката се премахва и условието. 9. Начинът за отстраняването на тази грешка е да навлезете в тишината и да познаете истината. Тъй като умът е винаги единен, можете да направите това както за себе си, така и за всеки друг. Ако сте се научили да оформяте умствени образи на желаните условия, това ще е най-лесният и бърз начин да постигнете резултатите. Ако не сте, резултатите могат да бъдат постигнати чрез аргументи, като убедите себе си напълно в истината на своето твърдение. 10. Запомнете, и това твърдение е както едно от най-трудните за разбиране, така и едно от най-прекрасните, независимо каква е трудността, независимо къде е, независимо кой е засегнат, вашият единствен пациент сте самият вие и не трябва да правите друго, овен да убедите себе си в истината, която искате да видите проявена. 11. Това е точно научно твърдение в съответствие с всяка съществуваща метафизична система и за постигането на трайни резултати няма друг начин. 12. Всички форми на концентрация, формирането на умствени образи, разсъждението и самовнушението са просто методи, с помощта на които да осъзнаем истината. 13. Ако желаете да помогнете на някого или да разрушите дадена форма на липса, ограничение или грешка, правилният метод е не да мислите за човека, на когото искате да помогнете, намерението да му помогнете е напълно достатъчно, тъй като установява ментална връзка между вас и него. В случая трябва да прогоните от собствения си ум всяко възможно убеждение за липса, ограничение, болест, опасност, трудност или каквото и да е друго безпокойство. Успеете ли да направите това, резултатът ще е постигнат и другият човек ще е свободен. 14. Но помнете, че мисълта е съзидателна и затова всеки път, когато позволите на мисълта да се задържи върху нехармонично състояние, трябва да осъзнаете, че подобни състояния са само привидни, те нямат реалност, единствената реалност е духът и той никога не може да е нещо по-малко от съвършенство. 15. Всички мисли са форма на енергия, степен на вибрация, но мисълта за истината е най-високата степен на вибрация, която познаваме, и затова тя разрушава всяка форма на грешка точно както светлината премахва тъмнината. Никоя форма на грешка не може да съществува при появата на истината, затова вашата умствена работа се състои в това да постигнете разбиране за истината. Това ще ви помогне да преодолеете всяка осъдица, ограничение и болест. 16. Разбиране за истината не можем да получим от външния свят, външният свят е относителен. Истината е абсолютна. Ето защо трябва да я открием във вътрешния свят. 17. Да обучите ума да вижда само истината означава да изразявате единствено истински условия. Способността ни да правим това ще е показател за напредъка, който бележим. 18. Абсолютната истина е тази, че асът е съвършен и цялостен. Истинският аз е духовен, ето защо не може да не е съвършен. Той не може да изпитва лишение, ограничение или болест. Гениалният проблясък не се поражда в молекулярното движение на мозъка, той е вдъхновен от духовния аз, който е едно с вселенския ум, и в нашите способности е да познаем това единство, което е в основата на всяко вдъхновение, на гениалността. Тези резултати са трайни и оказват въздействие върху идните поколения. Те са огнените стълбове, бележещи пътя, който следват мнозина. 19. Истината не е резултат от логическа подготовка или експериментиране, нито дори от наблюдение, тя е продуктът на развитото съзнание. Истината в личността Цезар, например, се проявява в неговото държание, в живота и действията му, във влиянието му върху обществените форми и прогрес.
Вашият живот, действията и въздействието ви в света ще зависят от степента на истината, която възприемате, защото истината не се проявява в убежденията, а в поведението. 20. Истината се проявява в характера, а характерът на човека би трябвало да е олицетворение на неговата религия или това, което е за него истината, а това на свой ред ще се прояви в характера на притеженията му. Ако човек се оплаква от посоката, която взима съдбата му, той е толкова несправедлив към себе си, колкото ако отрича рационалната истина, макар тя да е очевидна и неопровержима. 21. Нашата среда и безбройните обстоятелства и дребни случки в живота ни вече съществуват в подсъзнателната личност, която привлича умствения и физически материал, близък на природата й. Така бъдещето ни се оформя от настоящето и ако има явна несправедливост в даден аспект на личния ни живот, трябва да потърсим причината вътре, да се опитаме да открием умствения факт, отговорен за външното проявление. 22. Именно тази истина ви освобождава и съзнателното познание за тази истина ще ви направи в състояние да преодолявате всички трудности. 23. Условията, които се проявяват във външния ви живот, са неизменен резултат от условията, присъстващи във вътрешния. От това следва, че като поддържате съвършения идеал в ума си, ще проявите условията за него в своята среда. 24. Ако виждате само непълното, несъвършеното, относителното и ограниченото, тогава именно тези условия ще се проявят в живота ви. Но ако обучите ума да вижда и осъзнава духовната личност, аса, който е вечно съвършен и цялостен, условията, които ще се проявяват, ще са само хармонични, благотворни и здравословни. 25. Тъй като мисълта е съзидателна, а истината, най-висшата и съвършена мисъл, от това става ясно, че да поддържаме мисли, изпълнени с истина, означава да създаваме това, което е истинско. Ясно е също, че когато истината се прояви, това, което е неистинско, престава да съществува. 26. Вселенският ум е целостта на съществуващия ум. Духът е ум, защото духът притежава разум. Следователно двете думи са синоними. 27. Трудността, с която трябва да се преборите, е да осъзнаете, че умът не е индивидуален. Той е вездесъщ. Той е навсякъде. С други думи, няма място, където той да не е. Следователно той е универсален. 28. До сега хората са използвали думата Бог, за да посочат този универсален съзидателен принцип. Думата Бог обаче не предава вярното значение. За повечето хора тя означава нещо извън тях, докато точно обратното е вярно. Това нещо е самият ни живот. Без него ще сме мъртви, ще престанем да съществуваме. В мига, в който духът напусне тялото, от нас не остава нищо. Следователно духът е всичко, което сме. 29. Единствената активност, която духът притежава, е способността да мисли. Ето защо мисълта е съзидателна, защото духът е съзидателен. Тази съзидателна способност е безлична и вие сте в състояние да я контролирате и използвате за ваше добро и за доброто на другите посредством способността си да мислите. 30. Когато истината на това твърдение бъде осъзната, разбрана, оценена, ще сте станали притежатели на универсалния ключ, но помнете, че само онзи, който е достатъчно мъдър да разбере, достатъчно всеобхватен да претегли доказателствата, достатъчно решителен да последва преценката им и достатъчно силен да направи нужната жертва, може да влезе и да черпи. 31. Тази седмица се опитайте да осъзнаете, че живеем в един наистина прекрасен свят, че вие сте прекрасно същество, че мнозина се пробуждат за познанието за истината и когато открият нещата, приготвени за тях, те също осъзнават, че окото не е видяло и ухото не е чуло, и на човешкото сърце не е дохождало всичкото това великолепие, което съществува за онези, които се озовават в обетованата земя. Те са преминали реката на преценката, постигнали са разграничението между вярно и невярно, и са открили, че всичко, което някога са желали и мечтали, е бледо копие на ослепителната реалност. С земя можем да се здобием по наследство, но не и с познание и мъдрост. Богатият може да плати на други да му свършат работата, но е невъзможно друг да мисли вместо него, нито пък да си закупи вътрешната образованост. С. Смайлз, проверете наученото. 231. От кой принцип зависят теорията и практиката на всяка метафизична система?
От познанието на човека за истината, свързана с самия него и света, в който живее. 232. Каква е истината, която човек трябва да знае за самия себе си? Истинският аз е духовен, следователно не може да е нещо по-малко от съвършенството. 233. Какъв е начинът да унищожим всяка форма на грешка? Да убедим себе си напълно в истината, свързана с условието, което искаме да видим проявено. 234. Можем ли да направим това и за други хора? Вселенският ум, в който живеем, движим се и съществуваме, е един и неделим, следователно е еднакво възможно да помогнем и на себе си, и на другите. 235. Какво е Вселенският ум? Съществуващият ум в неговата цялост. 236. Къде е Вселенският ум? Вселенският ум е вездесъщ, той е навсякъде. Няма място, където той да не е. Следователно той е в нас. Той е вътрешният свят. Той е нашият дух, животът ни. 237. Каква е природата на Вселенския ум? Той е духовен, следователно съзидателен. Той се стреми да изрази себе си във форма. 238. Как можем да въздействаме върху Вселенския ум? Мисленето е нашата способност да въздействаме върху Вселенския ум и да го проявяваме за доброто на себе си и другите. 239. Какво се има предвид под мислене? Ясна, решителна, спокойна, преднамерена, постоянна мисъл с определена цел. 240. Какъв ще е резултатът? Ще можете да кажете, не аз, а пребъдващият в мене Отец върши своите дела. Ще осъзнаете, че Отецът е Вселенският дух и че Той наистина пребъдва във вас. С други думи, ще разберете, че чудните обещания, дадени в Библията, са факти, а не измислица и могат да бъдат демонстрирани от всеки, който притежава достатъчно разбиране. Храмовете имат своите свещени изображения и ние знаем какво въздействие те винаги са оказвали на по-голямата част от човечеството. В действителност обаче идеите и образите в умовете на хората са невидимите сили, които непрестанно ги управляват. Именно на тях хората с готовност оказват подчинение. Джонатан Едвардс, въпроси и отговори, по отношение на подсъзнателния и съзнателния ум, или обективния и субективния, кой е технически верният израз, имаме два ума, които, макар и свързани, са отделни или имаме един ум с две ясно обособени функции? Верният израз е, имаме един ум с две ясно обособени функции. Няма два ума. Дяволът в религията, негативното в науката и лошото в философията само въображаеми проявления на мисловната енергия ли са, или трябва да ги класифицираме като погрешни, но реални проявления? Ако всичко, което имаме, което сме и всички наши способности идват от един вечен източник, на какво трябва да припишем тези въображаеми същности? Това не са въображаеми същности. Те са просто изопачени. Ако използвате електричеството за светлина, го определяте като добро. Ако хванете кабел, който не е изолиран и той ви убие, това не го прави лош. Вие просто сте проявили небрежност или не сте познавали законите на електричеството. По същата причина единната безгранична сила, която е източникът на всички сили, се проявява в живота ви или като добро, или като зло, в зависимост от това дали я използвате конструктивно или деструктивно. Не е ли универсалната идея за Бог пантеистична? Зависи изцяло от представата ви за пантеизма. Това е широко понятие и може да се тълкува по различни начини. Например, пантеизмът възприема Вселената като вечна, неволна еволюция на безгранична същност, за разлика от атеизма, който е пълно отричане на божественото качество, и агностицизма като догматично съмнение в съществуването на Бога. Вярно ли е това? Истината е абсолютна, но представите за истината зависят от индивидуалното съзнание. Ето защо никой не може да каже кога е достигната върховната истина, защото никой не може да каже кога индивидуалното съзнание е развито до там, че по-нататъшно развитие е невъзможно. Да, истината е абсолютна, но представите за нея зависят от индивидуалното съзнание. От друга страна, истината не е въпрос на вяра. Тя е въпрос на демонстрация. Не е въпрос на авторитет, а на възприятие. След като истинският аз е духовен, следователно съвършен, и след като той контролира и ръководи и тялото, и ума, как става така, че виждаме такива несъвършени резултати? Не виждаме несъвършени резултати. Не виждаме нищо освен съвършенство. Съвършенството означава, че
че законът действа с неотменна точност. Духовният закон винаги действа съвършено. Ако индивидът мисли конструктивно, резултатите са конструктивни и хармонични. Ако мисли деструктивно, той ще пожене точно това, което е посял. Законът работи съвършено. Не виждаме никакви несъвършени резултати. Напълно свободни сме да изберем какво да мислим, но резултатът от мислите ни се определя от неотменен закон. Какво е животът? Животът е това качество или принцип на вселенската енергия, който се проявява в така наречените органични обекти като растеж и съзнателна активност и който обикновено съжителства до известна степен с проявление на същата вселенска енергия като качеството или принципа, наречен разум. Трябва да разберете, че има един единствен върховен принцип, който не се поддава на разбиране на неговата основна природа. Това е абсолютът. Човек може да мисли само от гледна точка на относителното. Затова един път той го дефинира като вселенски разум, друг път – като вселенска субстанция, етер, живот, ум, дух, енергия, истина, любов и т.н. Конкретната му дефиниция се определя от конкретните взаимоотношения между проявленията на този принцип в дадения момент. Как се задейства законът, управляващ успеха и просперитета? Човешкият мозък е най-финият и вибриращ механизъм, който съществува. Всеки път, когато мислите, вие пращате послание до безформената енергия, от която се създават всички неща. Това поражда причинно-следствена верига, която се свързва с нещата, отговарящи на образа в мисълта ви. Ако мисълта е достатъчно изчистена и концентрирана, бързо ще се окажете в съзвучие с обекта й. Ако ли не, ще е нужно повече време. Повечето хора са се вторачили в липсата, ограниченията, загубата и дисхармонията, в резултат на което привличат тези условия, малцината, които са се концентрирали активно върху успеха, благоденствието и хармоничните условия като цяло, откриват, че животът им отразява качеството на тяхната мисъл. Как намира отговор молитвата? Вселенският ум, всемогъщата сила, върховната същност не променя начина на действие на Вселената, за да се нагоди към молбите ни, нито прави изключения, а действа по добре познати закони, и тези закони могат да бъдат прилагани съзнателно или несъзнателно, случайно или умишлено. Именно действието на удивителния закон на привличането е карал хората от всички епохи да вярват, че някъде съществува някой, който откликва на молбите им и наглася събитията така, че да отговорят на исканията им. Вие правилно твърдите, че владеенето зависи от употребата. Как може този факт да бъде най-добре обяснен, за да покаже, че това е единственият начин да получим достъп до резервуара от сила, изобилие и т.н. от който да черпим в случай на нужда? Чрез пример, да си представим, че човек иска да направи ръката си още по-силна, да я изпълни с мощ. В такъв случай той няма да върже ръката до тялото си, за да съхрани силата, която вече има в нея, направи ли това, не след дълго ще изгуби и нея. Напротив, той започва да я използва, да прави упражнения и открива, че колкото повече я използва, толкова повече сила добива. Колкото повече отдава от силата си, толкова повече получава. Същото правило важи за умствената и духовната сила. Ако не сме готови да мислим, ще трябва да работим, колкото по-малко мислим, толкова повече ще работим и по-малко ще получаваме за работата си. Възможна ли е представата за свят, в който няма черноработници? Благодарение на мисълта много от черния труд е премахнат, но голяма част от т.н. научно управление и системи по рационализация и машинизация гледат на милионите човешки същества като на машини, чието труд се измерва в определен брой движения повече или по-малко на час. Да се трудиш значи да служиш, а да служиш е достойно. Но черноработниците служат сляпо, а не интелигентно. Трудът е съзидателният инстинкт в проявление. Поради промените, настъпили в индустриалния свят, съзидателният инстинкт вече не намира изражение. Днес човек не може да построи сам къщата си, не може дори сам да си направи градина и определено не може да управлява труда си. Така той е лишен от най-голямата радост, която може да изпита, радостта да постига, да създава, и тази велика сила бива погрешно насочвана по разрушителни пътища. След като не може сам да построи нещо, той започва да разрушава труда на ближните си, които имат повече късмет от него.
Благодарение на интелигентния труд обаче човек открива, че Вселената не е хаос, а космос, управляван от неизменни закони, че всяко условие е резултат от причина и една и съща причина неизбежно поражда едно и също следствие. Той открива, че тези причини са ментални, че мисълта предопределя действието. Открива, че конструктивната мисъл поражда конструктивни условия, а деструктивната мисъл – деструктивни условия. Казвате, че животът е разгръщане, а не натрупване. Това, което получаваме във външния свят, вече притежаваме във вътрешния. Не отчитате ли познанието, което човек добива от книгите, от преживяванията и т.н.? Не можете да извлечете никаква полза от книги, преживявания, среда или каквото и да е друго, докато не създадете мозъчни клетки, способни да възприемат мисълта. Вътрешният ви свят е точно съответствие на вашия външен свят. Да си представим, че не знаете иврит. Дори да ви дадат книга с най-прекрасните мисли, написани с най-прекрасните думи, те няма да имат никакъв смисъл за вас, докато не се запознаете с този език. Така е с всичко. Никоя мисъл, идея или преживяване няма стойност за нас, докато не станем способни да ги приемем. По тази причина една и съща мисъл ще остави равнодушен един човек, а от друг ще бъде приета с учудване и удоволствие. Първият не е създал мозъчни клетки, способни да я възприемат. Вторият е готов за нея. Той разбира красотата, съдържаща се в идеята. Вярно ли е да се каже, че истинската религия и истинската наука са близначки и че смъртта на едната означава смъртта и на другата? Защо? Истинската наука и истинската религия наистина са близначки. Нито една от тях не може да умре, защото това, което е истинско, не умира. Това, което е вярно в науката, трябва да бъде вярно и в религията. Не може да има една научна истина и друга религиозна истина. Истината е една и е неделима. Как материализмът и спиритуализмът съществуват в хармония в универсалната система? Универсалната система учи, че има само един принцип, една сила, че всичко, което съществува, е материализация на тази единствена сила. Самата сила е духовна, но проявлението ѝ е материално. Едното е субективно, другото – обективно, две фази на едно съществуване. Откриваме това навсякъде в природата. Човекът е духовно същество, но има и материално тяло. Духът трябва да се прояви на обективно ниво по обективен начин. В този смисъл спиритуализмът няма абсолютно нищо общо с това, което обикновено се счита за спиритуалистически явления. Как може да се обясни фактът, че макар на мнозинството от хората не само в Съединените щати, но и в цяла Европа да им е дошло до гуша от война и да искат само мир и връщане към нормални условия на благоденствие, този процес протича толкова трудно и бавно? Вярно е, че никой не желае повече война, както е вярно и това, че никой не желае бедност, престъпност и всякакви други деструктивни условия, но от друга страна, има съзнателно и подсъзнателно желание за нещата, които водят до война, разрушения, бедност и престъпност. Тази страст за власт или разделение е старият въпрос кой ще бъде най-великият в царството. Законът не проявява пристрастност. Това важи както за народите, така и за индивидите. И нациите като цяло, и всеки индивид за себе си все някога ще научи, че силата може винаги да срещне равна и дори превъзхождаща я сила, затова тя никога не може да е определящият фактор в една ситуация. Обективната хармония може да настъпи единствено в резултат от субективна хармония, а субективната хармония идва само при наличието на визия, разбиране и възприятие. Какво е значението на твърдението само 5% притежават проницателността да заемат стратегическо положение, да видят и почувстват нещо, преди то да се случи? 95% от хората са заети с това да променят следствията. Когато се случи нещо, което не им харесва, те се опитват да променят ситуацията. Скоро откриват, че просто заменят една форма на страдание с друга. Другите 5% са заети с причините. Те знаят, че за да предизвикат трайна промяна, трябва да потърсят причината. Не след дълго причината е овладяна. Именно тези 5% са мислещите, а другите 95% просто приемат техните мисли. Именно мислещите виждат и усещат нещо, преди то да се е случило. Какво по-точно трябва да се разбира под полярност, когато става дума за умствения процес? Полярността е тенденция, склонност на мисълта или чувството в дадена посока.
Когато мислим продължително в определена насока, мисълта се поляризира, тогава ни е трудно или изобщо не успяваме да видим гледни точки, различни от нашата. Какво е истината? Истината е задължителното условие за благоденствието. Да бъдем сигурни, да знаем истината и да стоим уверено върху основата и удовлетворение, с което нищо не може да се сравни. Истината е фактът в основата, предшестващото условие във всяко делово начинание или социално общуване. В един свят на конфликти, съмнения и опасности истината е единствената твърда почва. Всяко действие, което не е в хармония с истината, независимо дали поради незнание или с умисъл, ни оставя без основа и води до дисхармония, неизбежна загуба и объркване, защото и най-скромният ум, изхождащ от истината, може с точност да предскаже резултата от всяко правилно действие, докато и най-задълбоченият и проницателен ум безнадеждно се обърква и не може да си създаде представа за възможните резултати, когато се е отклонил от верните принципи. Как възникват микробите? Възникването на нещо се състои в съчетаването на сили, които имат афинитет една към друга, в определено съотношение. Така кислородът и водородът в определено съотношение създават вода. И двата са невидими газове, но водата е видима. Микробите обаче притежават живот. Следователно те трябва да са продукт на нещо, което притежава живот, разум. Духът е единственият съзидателен принцип във Вселената, а мисълта – единствената активност, която духът притежава. Следователно микробите трябва да са резултат от умствен процес. Когато се излъчи от ума, мисълта среща мисли, към които има афинитет, и те се обединяват, образувайки ядро за други сходни мисли. Това ядро праща призиви към безформената енергия, където всички мисли и неща се държат в разтвор. Не след дълго въпросната мисъл бива облечена във форма в съответствие с характера, дадени от мислещия. Милиони умиращи и агонизиращи на бойното поле изпращат мисли на омраза и страдания и скоро милиони други умират, поразени от болест, наречена инфлуенца. Само вещите метафизици знаят кога и как се е появил смъртоносният микроб. Тъй като има безброй различни мисли, безбройни са и микробите, както конструктивни, така и деструктивни, но нито едните, нито другите ще се развият, докато не намерят подходящата почва, в която да пуснат корени. Какво е черна магия? Идеята за съществуването на явление, наречено черна магия, се дължи на лековерието, суеверието и липсата на разбиране за законите, управляващи умствения свят. Всички мисли и неща се съдържат в разтвор в вселенския ум. Индивидът може да отвори вратите на ума си и така да стане приемник на мисли от всякакъв вид. Ако вярва, че има магиосници, вещици и вълшебници, които се стремят да му навредят, по този начин той допуска в ума си подобни мисли и за това също като Йов ще може да каже, нещата, от които се боях, ме връхлетяха. Ако пък обратно на това той мисли, че е заобиколен от такива, които искат да му помогнат, той отваря вратите на ума си за тази помощ. Не ми е съвсем ясно приложението на закона на вибрацията към света на мислите. Как, например, можем ние тук да променим степента на вибриране? В каква посока трябва да бъде тази промяна, за да донесе най-добрите резултати? Всяка мисъл променя степента на вибрация. Когато сте в състояние да мислите по-пространни, дълбоки, възвишени и изпълнени с сила мисли, мозъчните клетки се стават по-фини и мощни и са способни да приемат по-фини вибрации. Това важи не само в умствения и духовния, но и в физическия свят. Ухото, тренирано в изкуството на музиката, е способно да улавя по-фини вибрации, така че хармониите, които музикантът чува, са непознати на обикновения човек. Сред привидния хаос на днешния свят не е ли лесно да се долови настъпването на зората, предсказана от всички велики учители на Земята, второто пришествие? Един от характерните признаци на всеобщото пробуждане е оптимизмът, който проблясва през мъглата на съмнението и неспокойството. Този оптимизъм приема формата на озарение и когато то стане всеобщо, страхът, съмнението, егоизмът и алчността изчезват. Ние не търсим Христовата рожба, а Христовото съзнание, предчувстваме едно по-общо осъзнаване за истината, която ще освободи хората. Дори да е възможно един човек пръв да осъзнае тази истина, доказателствата говорят в полза на по-общо пробуждане за светлината на озарението. Говорите за изначалния ум, който създава, оформя и поддържа всичко, което е.
Това обяснява ли източника, от който идва човешката способност да мисли за лишения, война, престъпления и т.н. Да, това включва и способността на човека да мисли за лишения, война и престъпления. Щом може да поддържа конструктивни мисли, той може да поддържа и деструктивни, но научи ли, че мисленето е съзидателен процес, че самият той е създател, а не създание, човекът ще прекъсне процеса на деструктивното мислене, насочено както към него самия, така и към другите. Вие без съмнение сте прав да твърдите, че омразата на Карлайл към злото не е съдействало за неговото разгръщане в най-добрата посока, но от друга страна, какво трябва да е отношението ни към големите злини на епохата, като войната, корупцията, убийствата, пороците, кражбите и други подобни? Не е ли вярно, че преди да започне изграждането, често се налага събаряне, разчистване на отпадъците? Не, не е вярно. Рушене изобщо не е необходимо. Не се налага да се мъчим да изтикаме тъмнината от стаята, преди да пуснем в нея светлината, напротив, всичко, което се иска, е да запалим лампата и тъмнината изчезва. По същия начин, ако дори 1/10 от 1% от парите и усилията, които сега се използват за деструктивни цели, се вложат в конструктивна работа, големите злини на епохата ни, за които споменахте, ще изчезнат като с вълшебна пръчица. Единицата на нацията е индивидът. Правителството представлява само средната интелигентност на единиците, съставляващи тази нация. Ето защо нашата работа е с единицата. Когато мисълта на индивида се промени, колективната мисъл ще се погрижи сама за себе си. Ние обаче се опитваме да обърнем процеса, опитваме се да променяме правителствата вместо индивидите, което е невъзможно. Но с малко интелигентни и организирани усилия настоящото деструктивно мислене може да бъде променено в конструктивно.